ти си CEO на годината в България. Как се случва това нещо? Първи урок за финансова грамотност. Когато всички говорят на една тема, това е момента, в който трябва да излезете. От този пазар. Това е любопитно. Много е интересно. Той това е един от митовете. Не е задължително да правиш бизнес. Някои от най-богатите хора, които аз познавам, те нямат бизнеси. Основата на това да бъдеш финансово успешен е колко приходи имаш и дали са повече от разходите, които имаш и какво правиш с тази разлика. Как можем да докараме наистина едно проспериращо и забогатяващо общество? Не трябва да си го представяме като тук на масата да има едно левче, или аз ще го взема или ти. Ще го заяш. Трябва да го мислим в смисъла, в който тук има едно левче, как можем сега двамата да направим така, че да станат два лева. Много е важно да разберем, че всичко зависи от нас самите. Това, че днес сме тук, не означава, че ако не извършим съответните правилни действия, утре няма да бъдем тук. Имаш пълната свобода да спреш някой на улицата и да му кажеш, продавам чаши. Искаш да си купиш тая чаша за 10 лева. До каква степен оценяваш ролята на държавата в бизнеса? Държавата трябва да бъде този, който поставя правилата за равна игра, а не този, който се намесва в самата игра. Дали ще правиш бизнес, дали няма да правиш бизнес, без значение какво правиш реално на този свят, най-фундаменталното нещо е да не харчиш повече, отколкото и да изкарваш. И сега тук мога да дефинирам много конкретно финансова свобода с много ясни финансови рамки. Това са... И това е тайната на богатите хора. Аха, това не го знаех. Време е да си говорим за пари, финансова независимост и нашия най-голям блян на всички финансовата свобода. И ще си го говорим не с кого да е, а с CEO на България за 2024-та и мой личен приятел и познат от детските години във Варна, Жоро Захариев. Приятно гледане. Здрасти Жоро, добре дошъл в канала Чеф. Здрасти, Чефо. Много ти благодаря за поканата и за мен е голяма чест и голямо удоволствие да ти гостувам. Как да направим честното забогатяване по-привлекателно от схемите и тарикатлъците? Мале, ти направо ме започна още от първия въпрос. Много е трудно. Много е трудно. Хората не обичат да чакат. Хората обичат нещата, да се случват веднага и сега и когато някой им обещае нещо да се случи утре, те веднага а, тръгват да бягат към него или към нея този, който им обещае съответно, а, с надеждата, че още утре вече ще бъдат едни милионери. Виждат се в едни скъпи коли, в едни хубави апартаменти или къщи, едни почивки на малдивите. А когато някой отиде да им каже, ами всичко е въпрос на време, всичко е въпрос на усилия, на постоянство, въпрос е на начин на мислене, нещата започват да бъдат не толкова привлекателни. Забелязал ли си как много, особено млади мъже имат този синдром на милионера и той дори не е и тото милионера, но е, един такъв синдром, който ти казва, че ето сега на 19 аз непременно трябва да продам най, може да е най-нелеп продукт, но да ми докара най-много печалба, най-много приход, за да мога да си купя ето тази кола, за да мога да бъда със ето тази жена. Абсолютно го има това нещо и а, много, е, много е алфа. <сък> много е алфа това. Искаме веднага да сме много богати и то предполагам, че повечето хора на 19-20 го правят това нещо и го имат като начин на мислене, защото си представят, че света трябва да бъде в техните крака. Нали така? И малко по малко като по-антропът опити осъзнава, че той живота не работи така. И ако тръгнеш да продаваш на всяка цена, ако тръгнеш да правиш някакви пълни простоти с парите си, може и нещо да сработи, обаче това е по-скоро късмет. Обаче по-голяма е вероятността да не сработи. Затова е по-добре да започнеш да мислиш малко повече за това как да създаваш стойност и въобще как работят парите генерално, какви са техните правила, защото ти си част от един свят, който има съответните правила, нали така? Да, и ние като общество много не сме наясно с тези правила и така плавно ще направим и преход за твоя а, продукт, който ти си създал именно заради това, но искам да обърна малко внимание на пословичния ни афинитет към незаконното забогатяване, към играта с лакти. А, то е едно усещане още от зората на демокрацията, която се, което се е наслоило в много хора у нас, че тук е така. И тук така се прави. И ние можем със сигурност посредством академии, уроци, техники, YouTube да изградим някакви финансови знания, но когато чипът ни е такъв, а то е за много сънародници погрешен, че тук е така и можем си с измама, и можем с схема, и с, а, м с поведение на мутра, как можем да докараме наистина едно Цялостно проспериращо и забогатяващо общество. Ми, може би с работа като твоята, с това, което ти правиш в този канал, работа като нашата в Finance Academy, т.е. това да превърнем а, нормалното, човешкото, легалното, а, това, което работи в цял свят, да го превърнем в секси. Да го превърнем в готино. Да го превърнем в нещо, което за хората е много по-предпочитано, защото другото с лактите, това забогатяване на всяка цена, това с делаверите, това с измамите, не трябва да бъде готино. То не е нещо хубаво. И самия факт, че има много хора, които всъщност го провокират като нещо чудесно, като нещо, което трябва да се случи. Това кофти забогатяване, което е на гърба на другия, да му стъпиш едва ли, не, ти трябва да го победиш аз или той. Хората си го представят като аз или той, а то не е така. Всъщност парите не работят така. Няма, не трябва да си го представяме като тук на масата да има едно левче или аз ще го взема или ти ще го вземаш. Трябва да го мислим в смисъла, в който тук има едно левче, как можем сега двамата да направим така, че да станат два лева. Нали така? Е, това е начинът на мислене. Обаче, как да го направим, сигурно е много дълъг път. Не знам, ти ми кажи как да го направим. Боже, аз съм в отговор, нямаше да правя подказ в Мазея, щях да бъда министър-председател, най-вероятно. На Рано или късно. <laughs> Рано или късно. А, да, въпросът е, че наистина се тръгва от начина ни на диалог и начина ни на комуникация с, с хората по принцип. То това е в основата на просперитета, личностния и а, обществения. Чудя се, обаче, наистина, кое идва по-напред, дали финансовата грамотност или умението да общуваме правилно. Те до някъде вървят със сигурност ръка с ръка, а, ръка за ръка. Но съм убеден, че има много финансово грамотни хора, които въобще не правят бизнес като един. Цивилизован, свободен, западен човек. Със сигурност е така и според мен първото наистина, ти си много прав за това нещо, но първото е комуникацията и а, може би възприятията за света наоколо. Защото и аз и ти сме израснали в едно време, говоря по-скоро към 90-те години на България, време, в което нормалното беше някой да направи нещо лошо и това да остане безнаказано. И той така да бъде успешен. И имаше в, в дискотеките много девойки, се радваха точно на това. А това те продължават да се радват. Okay. Окей. Може би аз просто не съм в дискотеките и затова не го знам. И, а... и, и, много бърз оф-топик. Добре, довърши и ще ти дам оф-топика <laughs> после. Моля се, довърши, защото е нещо yeah. много слабо. темата. А та, та мисълта ми е, че просто когато ти си закърмен с тази идея, че трябва да видиш някакъв много бърз успех и всъщност успехът е визуален. В България успеха беше много визуален. Трябва да имаш скъп. Кола, трябва да имаш хубавите дрехи, трябва да имаш нещо много лъскаво, което да можеш да покажеш. А в нормалния свят, бих казал западния свят от стотици години, всъщност успеха не е визуален. Успеха се измерва в активи. И това е нещо, което много се опитвам да прехвърля тук върху хората в България, че те не трябва да мислят за това как да впечатляват другите хора, а трябва да мислят за това как да изградят по-устойчив собствен личен живот или пък на тяхното семейство. Извинявай, кажи сега за офтопик. Ох, oh, много е хубав. Много е хубав, защото е много подходящ. С, е, е, един, е, сетих се за прекрасния ми кратък разговор. Една малка миниатюра, която веднъж имах с Благо Джизеса след Сървайвър. Когато, да, даже дори може би било и в Сървайвър. Понеже в крайна сметка това е един от най-желаните български мъже, както и да го погледнеш. Едни от най-красивите жени са били така. М около него и с него и... Най-вратни в него. <си> <си> Но въпросът е, че го питам, нали, е, благо, сега ти с целия си опит, кажи ми, добре, бе, мамка му, тия български жени, не виждат ли тези мъже, как са изградили своя приход, как са изградили своето богатство, не осъзнават ли, че те са го направили на гърба на останалите хора, много често на гърба на обществото, защо жената няма този, как да кажа, дори цивилизован избор, да си кажем не бе, гледай, той е пич сега не се е изградил сам той е тук е направил схема тук еди кой си политик или влиятел на личност му е ударил а, му, му, рамо и викам всички жени ли са такива и защо са такива и той ми казва, ми брат абсолютно са така, не мога да ти обясня но абсолютно всички жени с които той е общувал са така. И, и някъде там, според мен това е в комбинация, разбира се, с поп-фолк, културата, не музиката, културата, се чупи връзката между а, желанието ни да преуспяваме и желанието да сме а, добри спрямо хората около нас. И. Това е един малко, малко страни от темата, но според мен има и връзка с общата финансова неграмотност на, на населението, защото много често хората, които забогатяват по нечестен начин, те не спазват правилата на един финансово грамотен човек. Те дори нямат тази финансова грамотност генерално. Ангел Дани, Емоцани, Кремена, Борката и Велина, Александра, Данчо и Водопчо. Това са царловете на YouTube канала Чефо. Тези хора най-отявлено подкрепят това, което създавам посредством месечния си абонамент в Patreon. Приятели, повярвайте ми да се стремя към това, към което се стремя понякога коства много усилия и време. Ако искате да ми е малко по лесно. Ако искате малко така, евентуално да започна да се развивам с по-бързи темпове, ударете едно рамо в Patreon, можете да го ударите и в Revolut, и в PayPal, и с YouTube бутона Thanks, както и с YouTube бутона Join, за да гледате новите видеа първи и да сте член на канала в YouTube. Благодаря ви! Поклон. Абе зависи много, защото сега ако си говорим за някакви индивидуални хора, повечето тях наистина няма да ги спазват, а, сега ако си футболист, нали аз никога не съм бил футболист, а, не знам дали говоря правилно от тяхна перспектива, но бих предположил, че те не ги спазват тези правила, защото изведнъж от много ниски доходи, те минават на много високи доходи и за тях това е огромна стъпка и те не знаят как да я управляват това е проблем пред тях. А, и как я управляват с това, което са си мечтали, когато са имали много ниски доходи. Обаче, ако видиш вече по-сериозните мафиоти в България, те вече са си едни абсолютно легални бизнесмени. Ай, как... Тоест, те спазват всички правила на финансовата култура, на финансовата грамотност, на бизнес културата. В момента, в който са легитимирали своите пари, оттам нататък нещата трябва да бъдат абсолютно в рамките на закон. Но самото начало. Да, но никой не задава въпроси в началото. И аз тук си мисля, че е много важно Хората да осмислят едно много важно нещо за това, как изкарваме пари. Ако някой човек пред вас е изкарал пари по нелегален, незаконен начин, по начин по който е предсакал някой друг, трябва автоматично да си задаваме въпроса: какво му пречи да предсака и мен? Тоест, тук трябва да има някакво ниво на дори как да кажа, на Хигиена. Да, То не е само хигиена, ми на това се запазиш. Дори, а, да пазиш себе си, защото защо някой е предсакал друг, значи той може да предсака и теб, нали така? И, и автоматично, според мен, основната ценност, основната логика на, на финансите на това, което правим с парите си, трябва да бъде нещо, което е устойчиво във времето и което успява да избегне някакви такива възможности, в които някой, който е правил нещо, да направи нещо лошо и за нас. Нали, Знаеш така? как можем да го обобщим в едно изречение? Мисля, че би било перфектно така. Ако не си финансово грамотен, губиш пари. Факт. Абсолютно. И може да загубиш много пари. Аз много често давам и примера за кравата. Сега, много обичам една иллюстрация, може да я сложим след това, като се обработва видеото. Една иллюстрация, има една крава, млекодойна крава, като милка, примерно, една готина крава и едно момченце, което я дои. И винаги задавам въпроса на хората, ти кое от двете искаш да бъдеш? Кравата или момченцето? толкова. Защото момченцето, ако знае, ако е финансово грамотно, ако знае как работят парите, то може абсолютно спокойно просто да се възползва от този натурален механизъм на кравата и да вземе мляко. Нищо повече. Обаче, ако е финансово неграмотен човек, той се превръща в кравата, от която някой друг, който е по-финансово грамотен, взима парите. Жоро, искам да дам малко контекст на нашата аудитория, все пак и да споменем откъде се познаваме. Жоро Захариев е а, човек от моето училище, Първото, после и второто, даже руското училище първа езикова, нали така? Руското, след това руското, след това казалък. А, извинявай, пропуснах първа езикова. Първа езикова да. е пропусна, но пък <laughs> да. приятелският да. ти кръг е от първа езикова, Абсолютно. така че Душевно затова бях я ясно. Аз убър... първа езикова. Да, да. Да, ти си от голямото семейство <laughs> на Варенската <laughs> гимназия. <laughs> Добре, как се оформи пътя ти до. Момента в който ти започваш да се стремиш да образоваш населението на ниво финанси. Разкажи малко за своите перипетии, трудности, опити, първи начинания и със сигурност провали. Uh, започвам от къде започвам? От училище ли започвам? От университета къде от отробата. е по От отробата Мале. Uh, роден съм в uh, Стара Загора. <съща> Беше га, между другото, наистина съм роден там. Добре. Е, е така да го направим по-полезно. Кога изкара първия си Лев и как? Първия си Лев сигурно съм го изкарал някъде като 9-10 годишен. А, и то говорим за повече от лев, защото преди това си събирах парички, които нашите ни даваха. Но като 9-10 годишен на златни пясти, чистех коли, външно и вътрешно почистване за 2 лева това беше. И, имах прахосмокачка. нашите ми бяха дали една прахосмокачка и аз се чуех как да съберах пари за компютър. И трябва да намериш някакъв начин, защото те не ми дават за компютър. Аз съм много слаб ученик. Изкарвам някакви безумно ниски оценки. И са ми дали примерно, условие, ако изкараш 5,80 средна оценка, тогава ще ти вземем компютър. Аз съм с 4,60 примерно. И си намерих своя си начин. Започнах да си бачкам така. И предлагах там на туристите на златните да им чистя колите, защото имахме вилата. А това е година. Вей, а а. аз като съм бил 3-4 клас, това е било сигурно 2000-та, две... бил 2000, -та, 2000 -та, може би. 2000 да, някъде 2000 към 2000 година, братле, Значи, смятай какво нещо е инфлацията за 2 лева вътрешно да. и външно. И е, бях най щастливия човек на света. Аз изкарах повече от някои хора, които бяха приели на минимална заплата. Да. Защото тогава е било 200 лева или 200 и нещо, ако правилно помня. Да. 400, мисля, че е. Окей, okay, okay, значи, грешно помня. Но изкарах някакви такива тънки пари. И точно в момента, в който почти бях събрал пари за компютър, се появи най-лошото нещо, което може да се появи за един тинейджър. Това са компютърните зали. И всичките пари отидоха автоматично в компютърни зали. Нощни пакети, сутрешни, вафо спокой и кока-кола за 3 лева. Това го помня. Това е Това, това го помня. Това беше във е, фестивалния комплекс във точно, Варна. Точно, да, да. Или другата схема беше 2 лева 3 часа. Точно, точно. Това, <laughs> това е сигурно 60% от живота ми <laughs> в училище. Uh, World of Warcraft CS, Слышно, Dota. Е от... едно, поред мен мъжете <laughs> на 30 в момента могат много да резонират с нашия разговор. Абсолютно. Абсолютно и то, това беше България 2000-та година. Да, Даже година. наскоро още един оф-топик. Как се казва на български, че обичам да спазвам българските норми и да говоря с български думи оф-топик? Отварям скоба. Отварям скоба. <laughs> отварям, да, отварям скоба. Купих един лаптоп на баща ми преди а, на, на предишното ми ходене във Варна и трябва да ти кажа, като инсталирах, понеже Windows, аз тук съм в а, София на Mac, като инсталирах uh, Windows-а, като uh, си пуснах Warcraft 3 и като цъках няколко часа, аз бях в някакво безвремие, разбираш ли? В сърцето те удря. Буквално в сърцето. Брат. Нали? мале направо толкова ми беше да, хубаво. Спомних да. си буквално за детството ми в този апартамент с тези хора. Да. Чай, че направих сансалзия. На Много е яко. Аз съм ставал в 5 сутринта да играя хиростри. 3 училище. е <laughs> да, другата мания. <laughs> да, уникално. Класика. И така и си изкарах някакви парички там в училище. Не че съм правил нещо кой знае какво, ама вече си бях създал някаква култура на това, че трябва да намеря начин да ги изкарам тези пари. След това а, завършваш училище, нищо не те чака. Знаеш, че държавното образование в България е пълен леш, да си го кажем откровено. А, нямах такива възможности да уча в чужбина или а, до някаква степен сигурно ме е било и страх да отида частично, някакъв микс между двете. Започнах да уча антропология в Софийския университет. Знаеш ли какво е антропология? Наука за човека. Да, ама извън това знаеш ли нещо? <съква> Аз 4 години по-късно също не знам. Стига, е. брат. Не, айде, това е шега, естествено, знам какво е, но е абсолютно безмислено и е просто, а, как да кажем, много, много символично за това как българското образование просто създава някакви специалности и ги буска с някакви предмети. Те нямат никаква стойност. Те буквално не водят до нищо след това. И въпреки че аз бях доста активен младеж от тези симпатия, и дето ходеха в неправителствени организации, ама хората сега си представят, примерно, Америка за България, някой, който е платен. Не, е разъм, а, такива, където пътуваш наляво, надясно, запознаваш се с хора, а, супер аполитични от гледна точка на това, че просто искаш да правиш България по-добро място, без да ти пука кой е на власт или нещо подобно. А, и така се запознах с много готи и много активни хора и предполагам, че тогава започна да развива и някакъв по-различен начин на мислене от средата, който наистина дойде от средата. Но след като завърших имаше един момент, в който буквално не знаех какво правя. И, и то покрай този момент, а, всъщност бях събрал малко пари, стартирах Coworking Space, което далечната 2015 година никой не знаеше какво е Coworking Space, извън примерно едно от две такива работещи места в София, ама те бяха някакви много екзотични, такива като усещане. Екзотични в смисъл, че някакви хора са ги чували, ама те хора деца ги чували, вече са живели в Западна Европа, само на тях им говори нещо, само те са склонни да плащат за такова нещо. И като инвестираш, много малка сума пари и не знаеш откъде ще дойдат твоите клиенти, това издържа няколко месеца само и фалира много бързо. Така че то си беше Дай Да, е една, една па па пауза, защото ти ще ми изкараш целият подкаст на 7 минути. Има толкова неща, които искам да те попитам. А дори още не сме стигнали за бизнесите ти в Airbnb и прочие. Да те върна малко към антропологията, понеже зачекнахме темата и за българското образование. В крайна сметка, с каква професия излизаш като антрополог? Какво можеш да работиш след това с тази диплома? Значи ти излизаш, имаше две специализации. Едното беше европейска антропология, другото българска етнология, ако не се лъжа. Това е, може и да греша вече. А, в българската етнология може да работиш в музей, може да се грижиш за, примерно, някакви носи, там да ги сортираш и да кажеш, тая носия е от този край, оная носи е от друг край. Ама ти представяш ли си... Четири години го учиш. Не, не е само това. Има много история. Между другото, а мен историята Ах, ми е супер голямо хоби. Да. и аз много се кефя, че имаше много история и тя е още от античността до модерно време. И затова аз като хистори гик, защото аз съм си малко хистери гик, много се кефих да уча за история, обаче нещата, които са свързани с антропология, прямо бяха това индустриалните общества в Африка, Uh, какъв начин на мислене имат? И примерно че има едно племе зулу, това си го спомня много добре. Племето зулу е в Южна Африка и племето зулу няма дума за uh, край. Защо племето зулу Зул, uh, Зул няма дума за край? Защо? Защото те живеят в толкова големи равнини, че те uh, чисто визуално не са виждали никога планина или хълм или нещо което uh, да визуално край. да да рамкира някакъв край пред тях. И те нямат тази концепция. И оттам вече ти идва някаква идея, че всъщност хората, народите и етносите генерират дори езика си, начина на мислене, на база на това в каква ситуация живеят. Което може да го приложим и в България. Котино е, най-вероятно, ще стигнеш поне до 10 000 лева на стани. Богатно с това полезността на антропологията, Добре. май се изчерпва. И другото беше, че можеш да започнеш работа в данс, в вътрешно контраразузнаване, във външно разузнаване, да. в някакви много специфични такива места. И примерно аз отказах работа а, в, а, сега не знам дали го казвам правилно, но, съвета за религиозни и етнически въпроси към президентството на България много Интересно? специфично. Да. Ми извикахме тогава, казаха ми, защото аз винаги съм имал някаква щогода аналитична мисъл и разбирах нещата, които се случват. Ти имаш някакъв контекст, примерно, на, на ромите в България, на турците в България, на мусулманите, на това какви видове мусулмани има, на, на, на християните и какви видове християни и така нататък. извикахме и казаха, тук нали се отваря една позиция, айде кандидатство и ти ще я вземеш, ако искаш. <съща> това е в общи линии, защото няма други кандидати. <съща> това е Ето държавна Боже работа някаква. Обаче ми кака да знаеш, че тук с турската и ромската мафия ще трябва да работиш, ако ти е окей, давай. Я само като чух това нещо веднага бяха, да, много ви благодаря и за предложението. Как ще работиш с тях? Как Ням, се работи с тези хора? По принцип. Тъй като отказах нямам никаква представа. Не мога да ти кажа как се работи с тях. Обаче, това беше и причината да откажа естествено, защото не, не ми звучи много мотивиращо, да, <laughs> генерално. Да, да. Тъй, има някакво много специфично ноу-хау, в което предполагам, че в момента има някакви 10 човека в данс, които а, имат това специфично ноу-хау. И ако стане някакъв етнически конфликт в България, те могат да реагират адекватно. Да, да, да. Ама това са 10 човека в данс. И още 20 музейни служители, <laughs> да речем, и толкова. Нищо повече. А всяка година се приемат нови и нови студенти. Ако има и в а, актьорството бе смисъл, yeah. колко души от а, по, последния ми единствения ми театрален клас работят актьорство на, на сцена, да играят като актьори в театър или актриси, О, може би един или двама от почти 20 души. Дори да аз не си. го правя. Аз съм намерил по страничен път. Това ми стана любопитно, докато те случам, докато те слушам. Имал ли си държавна работа през живота? Не, не съм имал държавна Никога. работа. Не, бил съм стъжант в, в, Народното събрание, точно в периода там на етнология. Обаче съм бил в... А, ако го, правя, ако го помня правилно, защото там са едни абревиатури сложни, а, регионалния секретариат за а, комуникация между държавите от Юго-Источна Европа. Последния да затвори вратата. Точно така, да. И там беше някаква комуникация, тип а, сега тук в България се съберем да решим някакви много важни въпроси, които бяха чисто някакви административни простоти. Нищо не се случва. Хората стоят и си пият кафето по цял ден в а, административната сграда на Народното събрание. Нищо не научаваш, нищо не правиш, нямаш никакъв импакт. И то това е мечтата на човека, който не иска да прави нищо в живота си. Защото можеш да го правиш. Получаваш някакви пари, няма никаква проследимост на тези пари и толкова. Хубов, хубав хубав е човек, наистина да. държавен служител. Айде, стаж. Ти какво прави всъщност фактически там? Каква работа извършиш? Писах имейли. Е Писах пак и като не си ходил да, да. носиш кафето на Данчо... Е, не Ментата, и примерно. Не, носих кафето примерно на... там кой на румънския министър председател Аха. Защото те нали, са държавите от юго Европа и те трябваше да се съберат да си кажат колко много се обичат и колко много ще работят заедно. И в този момент, когато те се събират, ти помагаш за организацията на това събитие и правиш примерно някакви неща и казваш пет думи от името на България. Благодаря ви, че сте тук. Много е важно да работим заедно. И нали, там някакви още две-три изречения запълнеш и приключва. Това е. А, ти си подчертано десен човек, със сигурност, имайки преди, че си в а, частния сектор, но до каква степен оценяваш ролята на държавата в а, бизнеса и до, до каква степен ти искаш държавата да има роля там? А, и ти си много прав, че аз съм десен човек економически. Икономически наистина съм десен човек и вярвам, че а, държавата трябва да има една. по-скоро. държавата трябва да бъде този, който поставя правилата за равна игра, а не този, който се намесва в самата игра. Това за мен е функцията на държавата. Тя трябва да осигури справедливост от гледна точка на това, че служителите не биват предсакани от работодателите, защото в България сме чували за много такива случаи и трудовото право може да ги дефинира доста лесно. В същото време, че играчите на пазара също не могат да предсакат един друг по един грозен, по един така по задния път, да го кажем така. За мен това трябва да бъде функцията на държавата. Тя трябва да ти регламентира това, че ти имаш право на свободна дейност че ти днеска като чефо може да си правиш твой бизнес, никой не може да, да, ти направи нищо, ако ти спазваш законите на държавата. Това е за мен държавата. Но без държавата да, да се намесва економически, защото е доказано, че държавата е лош стопанин на своите активи, тъй като няма никаква лична отговорност в нея държавата е на всеки по принцип 4 години, а в България и е на по-кратко. Има някакъв нов менеджер на някакъв нов обект, който отива за половин година или за една или за 4 години. И когато ти имаш този таймфрейм, тази времева рамка за работа, ти първо не можеш да свършиш много работа и второто нещо е, че си много зависим и трябва да връщаш някакви услуги <laughs> на някакви хора, които са те избутали до там. Така че аз не съм много голям фен на държавата генерално и също така вярвам, че държавата трябва да има колко колкото се може по-низки данъци. Това е нещо, което е много непопулярно като мнение, със сигурност. И а, колкото се може повече да, да се бута в посока safety net на хората, които са наистина в уязвимо положение. А не тези, които им е комфортно просто да бъдат в този safety net. Защото има хора, които много дълго време не работят, тъй като получават някакви държавни пари от някъде си, но това нито провокира създаване на економика, нито економически растеж. Провокира просто един мързел. Нищо друго. Аз не харесвам мързела, по принцип. И аз и аз и съм си работохолика, видимо и ти си то. Да. Не е ли това основното качество, което трябва да има един предприемач? А ви, трябва да имаш някаква визия. Както ти си имал визията, че а, искаш да промениш начина на мислене на българите с, а, с съдържанието, което създаваш. Първо, идва, а, първо е визията, след това вече идва а, това да начертаеш какъв път трябва да преминеш, докато направиш това нещо, докато постигнеш тая мечта или тая визия. И третото нещо е вече да, да си неумолим от гледна точка на работата, която си готов да свършиш или екипа, който си готов да събереш, защото и ти не си самичък тук и аз не съм самичък в организациите, в които съм част. И така. Те са много неща. Много неща са, така е, да. Този прословут предприемачески нюх и дух, който търсим постоянно е доста пострадал благодарение на историческата ни а, така, участ да попаднем в една планова економика. Една економика, която пряко не те стимулира да си проактивен. Даже откровено на места те е стимулирала ти да си мързелив и те да се правят, че ти плащат, а ти да се правиш, че работиш, както се казва. А, въпросът е, кои са лостовете, а, с които можем да възпитаме малко. По-частна инициатива, в, поне в младото поколение. Аре, сега нашите родители вече са продукт на една отминала епоха. При тях би било малко по-сложно, но как можем да повлияем младите? Това е нещо различно от финансовата грамотност, защото ти можеш да си финансово грамотен, но пък ако нямаш предприемачески нюх, те двете неща си вървят, според мен, а, така рамо до рамо. Ще отворя и аз една скоба тук. Понякога може да си финансово грамотен и да нямаш предприемачески дух и пак да бъдеш много напред финансово. Не е задължително да правиш бизнес, не е задължително да, да бъдеш човека, който винаги прави някакви брутални иновации, пуска нови проекти и да бъдеш много напред финансово. И всъщност повечето Правда. хора, които всъщност са много добре финансово, са служители в различни компании, а, хора, които работят в корпорации. Въобще едното не е чак толкова свързано с другото и това е един от митовете, но е нормално. Повечето хора си мислят, че трябва да имаш бизнес, за да можеш да докараш повече доходи. А то не е така. Брати и сестри, бързо прекъсване на разговора с Жоро Захариев, за да ви напомня, че цели 52% от вас все още не са се абонирали, което контрастира на моята ярка визия 80% от хората, които ме гледат да са абонирани за мен subscribe и камбанка ще помогне на това, което аз създавам, да достига до все повече хора. Не се колебай, абонамент, камбанка, голям си и си голяма основата на това да бъдеш финансово успешен е колко приходи имаш и дали са повече от разходите, които имаш и какво правиш с тази разлика. А пък откъде ти идват приходите, дали ще е от твой бизнес, дали ще от заплатата, дали ще е от найем, който получаваш или нещо друго, нали? това си е твоя работа до голяма степен. Обаче ти отговоря на въпроса, сега първо те нашите родители, те не са виновни. Те са живели не, в това да. време. Да. И те искат, не искат, са живели в някакво още, още по-странно време, 90-те години, когато не са знаели какво се случва, част от тези хора. А докато сега, сега според мен е много важно хората да, да ги чувърка, да живеят по-добре. Е, това е. Трябва да имаш. Защото това, можеш да живееш по-добре. Можеш. А да, при не е можел. Абсолютно. Как ще живееш по-добре? Ти няма какво да си купиш. Не, там ти е регулирано, ти ще завършиш образование на 18. Ако можеш, ще влезеш в университет, след това ще работиш 40 години в тази фабрика или на това място. И толкова. За то 17 години ще чакаш лада. Да, да. И 10 години апартамент, примерно. Защото апартаментът е по-бърз, отколкото ладата. Някакъв абсурд. Велико. А, докато сега можеш, ти имаш пълната свобода, пътуваш. Имаш пълната свобода, още утре регистрираш една фирма. Имаш пълната свобода, спреш някой на улицата и да му кажеш, човек, продавам чаши. Искаш да си купиш тая чаша за 10 лева, примерно. И никой няма да те спре. И, и няма нищо лошо в това нещо. Тоест, .е. много е важно да разберем, че всичко зависи от нас самите. И това, че днес сме тук, не означава, че ако не извършим съответните правилни действия, утре няма да бъдем тук. Тоест, ние можем много лесно да продължим напред? Понеже казваш, че всичко зависи от нас самите, нека да се върнем и в а, м, твоя биографичен очерк, който правим. А, завършваш гимназия, а, разказа ми за първ, първия ти така, лев, mm. много преди това, но как се случват нещата с а, coworking space и в последствие бизнеса с Airbnb, който ти си захванал? Ами uh, с Coworking Space се случи страхотно. Направих едно обучение на фирма, която е uh, на познати семейни приятели. И това бяха единствените доходи, които успях да му докарам. Тотален провал. А, uh, тотален провал. Обаче, как, е ви заболя, то винаги, като си на 20 и няколко години, когато си си начертал някакво светло, розово бъдеще и вярваш, че нещо много добре ще се получи, uh, естествено, че те боли. Много е гадно. Колко пари наби? Сега, ти кажа честно, вече не ги помня, ама примерно 3-4 хиляди лева. Нещо такова. Да освежиш някакво пространство да, и под найем. Да, да, точно така. За найема тогава найемите бяха много по ефтини Една боя отгоре, ама ти си правиш част от нещата имаш си ръце, Някви действаш си. пластмасови както си от метро си вкарвам, сигурно. Точно най-ефтините бюра. <съпроси> Ма най-ефтините бюра от те дед, приема са ти 40 лева бюрата. Това си <съпроси> го представя. Като учени... Представи си го като някаква ученическа стая, където ще влязат някакви хора уж програмисти, нали, хора с добри професии и те ще седнат като в ученическа стая на някакви чинове и там ще си работят и ще ми плащат по 20 лева на ден. <съпроси> да, да. Наре. Абсолютен безумие. Няма, няма как това да стане. Най-готиното нещо, което се случи от колоркинга е, че се събрахме и пихме няколко бири там с приятели. Така че открихме го. След това много бързо го закрихме. Така, за 2-3 месеца. А, но поне успях да се насладя на лятото в него. Да, да, да. това беше. Голям провал. И, и тогава осъзнах най-важното нещо и това, че а, ти не можеш да правиш бизнес без да знаеш какво. Трябва да се случи някакви процеси. Откъде ще дойдат тези клиенти? Как да се наобразуваш? Защото тогава го бях направил тип 20 следа на ден ми звучи добре. А това не е окей. Да. Това не е начина по който правиш неща. А, може и да ти се получи. Има хора, на които на късмет им се получава. Но а, ако нямаш някакъв фундамент и някакъв план за бъдещето и как ще го екзекютнеш този е план за бъдещето, то всичко ще се провали. Освен ако нямаш някакъв брутален късмет на времето да попаднеш на правилното време, в правилното място, с правилните хора. И след това трябва да се научиш обаче. А ти в тази ситуация ето че си имал предприемачески нюх, но си нямал финансова грамотност. Абсолютно. И бизнес грамотност. И, и никаква грамотност нямах. Имах антропология. <съя> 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 как, как я доби тази грамотност? С uh, така, блъскане <съя> в стената твърде много или пък си взе някакъв курс, uh, който да прилича на Finance Academy, нали? твоя личен в момента такъв? Как изгради а, тези умения? Значи, а, и двете, до някаква степен и двете. А, това, което ми се случи след това е едно кофти семейно, така, една кофти семейна случка, а, която доведе до това, че имаше една земя доварна, която така, а, за кратък период от време на, на мен ми се наложи да взимам някакви решения, които са на семейно ниво. Какво се случва с активите на това семейство? Защото другите хора, които са ги изградили до този момент, не можеха да ги взимат, да го кажем така. А, и аз бях взел решение. На земя до Варна по пътя към Златни пясъци, буквално да я продам а и да рискувам с парите да се вземе кредит и да се купи апартамент в София, защото преди това съм пътувал няколко месеца и съм пътувал в Airbnb апартаменти. Обаче по това време Airbnb не беше платформата, която всички знаеха и беше толкова популярна, а ами беше място, където наистина отиваш в Истанбул, примерно си спомням много добре, и отиваш в стаята на някакви хора, които ти правят закуска, ти си говориш с тях и ти е някак много готино. Малко а, като couchsurfing е било, т.е. Точно, платен couchsurfing, все пак с някакво лично пространство, да го да кажем така. Да. И аз си казах, това нещо няма как да не тръгне и в България. Сега колкото идея, ние вече сме част от Европейския съюз. Може да сме 15 години назад, обаче рано или късно ще дойде. И а, виждайки го как този тренд тръгва в Западна Европа, направих следващата простотия, защото не съм си взел явно нали, урока от Coworking Space, ми ще си Боскам главата напред и ще видим какво ще получи. А, и а, направих нещо, което си е направил хазартно. А, имах хипотезата, че София, на Бълга... София е европейска столица, въпреки че България е много назад, и че рано или късно туристите ще дойдат в София. Това са някакви европейци за уикенд туризъм, някакви хора от околните държави, които има на тук, ефтина той... храна тогава. Имаш, имаш ли връзка и с нискотарифните... Увеличение на полетите. Това е следващата стъпка. Още нямаше нискотарифни. София а, беше супер нямаш. малко посещаем град. Uh, Airbnb имаше примерно 300 апартамента общо се даваха в uh, София. И то не е апартаменти, а ми примерно uh, 100 от тях бяха някакви стаи. Това е 2016-та, така Да, 2016-та година. Боже, как се развиват нещата. За Аз имам години. толкова ясни <laughs> спомени от 2016-та. Какво съм правил, къде съм ходил. Uh, и в същото време ми казваш в момента, че различно. не е имал ниско нискотарифни полети тогава. Не, точно тогава нямаше и в момента, в който аз... Тогава хората говориха вече за имотния балон. Мисъл, може би помниш, че 2008-2009 беше бая тегаво, това продължи около 2-3 години, имотите бяха много ефтини, т.е. тегаво зависи от гледната точка, който е искал да си купи апартамент, е могъл да го направи на много ефтина цена. А, но самите цени на имотите бяха много ниски. След това обаче от 2012-2013, ако правилно помня, цените започнаха да растат нагоре. И в един момент аз гледам някакви имоти, защото имам някаква сума пари, която не ми е достатъчна да купя имот, аз трябва да взема някакъв кредит там. А, обаче ги гледам имотите в София и, примерно, отивам в апартамент на Витушка, на центъра на Витушка, <съща> на пешеходната част на Витушка и този апартамент струва, сега ще излъжа дали беше 1075 евро на квадрат или 1080, ама някъде там. И то е под 100 000 евро. То беше, примерно, 75-8 000, 000 евро, някъде там. И хората ми казват, това е балон. Ти си ненормален. Не го купувай това нещо. Няма никакъв шанс. А пък тогава точно бяха оправили Витушка. Тя преди това не беше пешеходна. А, имаше, бяха направили едно биде в центъра на Витушка. Един много гаден фонтан. Помниш? По миша... да, разбира се. <свят> Отвратителен, много грозен. Обаче, Аз знам и историята на ремонта на Витушка, ако искаш да отворя скоба след малко. Да, предполагам, че е свързан с много пари, които не са отишли там, където трябва. Близко, изходно, но довърши <свят> okay. ти. Ами тя вече беше станала, пешеходна, но отскоро и а, малко по малко се развиваше този потенциал, който в момента го виждаме, с многото хора, които вървят там, които седят mm -hmm. по кафенетата и ресторантите. И аз в главата си имам някаква хипотеза, че рано или късно София ще стане някакъв притегателен туристически център. Идеалният център на София ще бъде мястото, където туристите винаги идват, защото те винаги отиват в идеалния център. Ега, ти визионера, ти как си го нацелил направо? Това беше човек и, а, буквално купих а, първо там апартамент, след това до НДК, нали, след това продължиха още някакви апартаменти. И то а, точно след този първи апартамент на практика пуснаха нискотарифните. Огромен късмет. А те пускайки нискотарифните, помня как а, съм имал а, сигурно 6-7 месеца без една свободна вечер в апартаментите, защото нямаше никакво предлагане и огромно търсене. Ама огромно търсене до, а, до ниво, в което. Някакви хора си записват твой телефон, когато техните братовче дойдат в, в, в България да ти звънат, да отседнат при нещо. тебе. А, да, примерно някой има някакъв братовчет, който се връща от Германия и ти звъни предварително три месеца по-рано, да ти каже, абе, може ли в твоя апартамент тук го настаниме? И така, апартамент пред парламента, апартамент на Витошка, апартамент до НДК, който в момента, между другото, цял етаж купих там. А, <съща> Нещата просто тръгнаха малко. В момента малко. купи цял етаж. Да, Къде сега е вече в... е цял етаж. До НДК от сграда. Там. Нова сграда. Е, не, не е нова. Там, там са предимно стари. Да, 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 там са си предимно стари. Шапката ти сваля на финансови успех. Късмет. Това беше изцяло късмет и някаква хипотеза. И то в инвестициите винаги имаш някаква хипотеза, която има някакъв шанс да се случи и някакъв шанс да не се случи. При мен е било тотален късмет, защото нещата се завъртяха. И след като те се завъртяха, нали, много късметлийски за мене, започнах да си задавам въпроса, окей, защо се провали коворкинг спейса? Защо тръгнаха те апартаменти? Как мога да направя бизнес с апартаменти по-голям? Как работят изобщо тези пари тук, къде ги раздавам наляво? Надясно и ги взимам тези пари. Защото до един момент нещата са ти доста стрейтфорвард, много конкретни. А, ти получаваш там пари за нощувки, ти плащаш прямо за почистване, плащаш там режини, сметки и така нататък. Тя, математиката е много елементарна. Обаче започваш да четеш някакви новини, цените на имотите се вдигат и започваш да осъзнаш, че има нещо друго в калкулацията ми. То не е само за колко си ги купил, ами в момента каква му е цената на това нещо. То не е само какъв кредит си взел, ами какъв е лихвения процент на този кредит и съответно дали не може нещо по-добро да си свалиш а, на разходите, да си вдигнеш приходите и започваш да играеш. И играйки на това нещо ти започваш да се учиш малко, блъскайки си главата и губейки пари твой лични частни пари, да го кажем така, не държавни. И така започваш да напасваш нещата и задавайки си те въпроси, всъщност тогава влязах и учих дигитален маркетинг, защото исках малко да разширя. Аз, аз направих тогава фирма за управление на недвижими имоти, краткосрочен найем И а, в най-пиковия момент тя имаше 5-6 апартамента, от които повечето мои и един примерно познати и приятели. Тоест не успя много да се развие, обаче а, тя не успя да се развие, не защото, честно казвам, нямаше потенциал, а защото на мен ми стана много тъп този сектор, много скучен. Ти посрещаш гостите, нали, ще им донесеш там една ръки от дядо ти, някакви готини неща, но ти не се развиваш по никакъв начин. Да. Обаче, преди да спра изобщо да, да бутам в тая посока и да си оставя просто апартаментите да си действат, а, тогава си бях задал въпроса, окей, как докарваш още клиенти? Какво е маркетинга? Какво е бизнеса? Как се структурира това нещо? Как правиш някакъв план за няколко месеца напред? Защото бях изпадал в някакви ситуации, в които взимам парите, харча всичко. следващия месец идват по-малко туристи в един момент. Не ти стигат парите за някакви неща и си задаваш въпроса, ма чакай малко сега, защо? А до колко апартамента беше стигнал с Airbnb сайта? Точно 5-6 апартамента някъде бяха в последния момент. После час. тези апартаменти, какво ги направи? Продаде ли? Не, не, те са си част от моето портфолио, тези, които бяха напознати и приятели, те си ги пуснаха в други мои партньорски компании по това време. Тоест и в момента това си функционира като Airbnb. Не, не. А, в момента, около пандемията, отново имах някакъв огромен късмет, а, защото тогава, тогава вече по-големите медии в България бяха започнали да комуникират колко много пари се изкарват от такива апартаменти, как това е най-добрата инвестиция, която човек може да направи. И тук може. Бе е първи урок за финансова грамотност, когато всички говорят на една тема, това е момента, в който трябва да излезете. От този пазар. Защото той е спира. Да. Много е интересно. Защото аз нали, имам а, много финансови данни назад с години, отглед на точка на заетост, на цени и на всичко. В един момент а, в София стана един огромен балон на предлагане на такива имоти, а пък туристите не се вдигаха с 100% на година. И те се вдигат, примерно, с 20, 30, 40% да. на година, обаче апартаментите се вдигат с 100% на година. И... Извинявай, скоба, просто нямам търпение да ти изгледам курса на един дъх честно, В смисъл м искам да ги сакам нещата, повярвам ми. искам да ги разбирам, искам да ги осъзнавам и не искам да имам финансови проблеми защото ти го казваш с лека ръка тука. а, тук имах късмет, а, товато с... щастливо стечение на обстоятелствата ама хубаво, ама вече едва ли можеш да отдадеш тези неща, които знаеш само единствено на Фортуна, както се казва на футболен език. В началото беше така, след това започваш да си играеш с данни. Имаш, трябва да имаш някаква хипотеза, трябва да имаш някаква логика в главата си, да имаш някакви знания, как, как да структурираш този процес, да си кажеш, е, това е за мене, това не е за мен, защото навънка може да намерим неща, които да ни изкарат много добри пари, обаче, те да не са за нас. Примерно, ако ти утре пуснеш някакъв много тъп продукт, който ти изкара много пари, ти обаче не се чувстваш много окей и комфортно с този продукт. Ти ще си изкарал парите, обаче, вътрешното ти усещане няма да е много комфортно, нали така? С инвестициите е същото. Абсолютно си прав. Нека да отворим още една поредна скоба, Жоро, за твоето семейство, защото а, знаеш, че зрителят е много критичен да. и така ни е наслоено, че щом един човек е успял, той непременно някъде я нещо е получил, я тук баща му е осигурил нещо, някакво начало или по някакви други стечения на обстоятелствата той е достигнал до един такъв сериозен успех, какъвто ти имаш за българската реалност, с какво се занимават вашите, от какво семейство си и как така един привидно човек от народа достига до няколко апартамента на тази крехка възраст. Не говоря сегашно ти да. И състояние. И тя това и сега е години. крехка възраст. Сега 30 и нещо, 34. 34. Боже, Прияма да. Ли, аз съм на 30. Колко имам хляб да ям, като те гледам. Нищо, нищо. Те за 4 години, знаеш колко апартаменти се правят. Де, ми с правилните да, знания. По един на месец да. почвам с да, теб. Да, така е екстра. А, да, ако трябва ти отговоря на въпроса за семейството, аз всъщност идвам от разделено семейство, разделени родители. Обаче, по най-приятелския, по най-добронамерения начин са се разделили. И те са малко жертва на 90-те години, защото баща ми е от Казамък, майка ми е от Варна. А, запознали са се в Софийския университет, където са учили. Тя е била журналистика, той е бил право. А, само, че той дропва, защото е слаб. А, така, слаб студент, и защото май не е било неговото нещо, доколкото знам. За съжаление, по това време 90-те години не е имало много работа и баща ми е принуден да се върне в Казалък, майка ми е принудена да се върне във Варна, защото тя е сирак, тя няма родители, има само своята баба. А, просто са били такива обстоятелствата а, и във времето а, баща ми той пробва различни бизнеси, за съжаление те не се получават и в един момент а, явно му описва да се занимава с глупости 90-те години и приема ролята на Човек, който си работи в една голяма фабрика в Казанлък. Стандартна, обикновена работа, в която той си е добър и си върши. Военна работата. фабрика, предполагам? Или? Е, не, не е военна. А не. В този да, район има, и, са... има, има освен арсенал, има и, примерно, Капрони, МС, Хидравлик. Те създават, ако не се лъжа ще излъжа точно какви неща, ама те създават някакви а, такива а, големи части за електромобили, а, някакви по-специфични такива работи. Yeah, yeah. И, и той се грижи, доколкото знам, за... А, това, което се излива в природата след това или пък не се излива в природата, съответно правилните неща да се изливат и грешните да не се. А, не съм много навътре, да ти кажа честно, може и да говоря глупости в момента. Докато майка ми, с която съм израснал на практика, а, тя е учила журналистика, връщайки се във Варна, е работила в радио Варна и е била радиоводещ и аз съм израснал до пулта. Това, това беше моето детство. А, във времето тя беше станала водещ на една телевизия МСАД, тогава популярна във Варна. Къде ме връщаш тука, бе? Чакай, ще пусна още една сантиментална сълза. Красота, красота, просто стари и хубави неща, особено от Варна. голите новини, а, Това и аз го помня. това и аз го помня. Първото особено, то беше по-интересно. Да, да. Тото да не, само могат да завиждат на МСАД за тия неща. Факт, факт. А, но преди това а, и бяха предложили работа в BBC, защото беше кандидатствала там. Стига в Лондон. Човек. Да, в Лондон, в BBC, 92-а и 3-та година, може би, ако правилно така, тя ми е разказвала и аз си го Приема ли или нещо. остава на по-високото ниво в радиовар. Да. ами тя, тя изкарва няколко месеца там, обаче когато а, няма мен на кой да ме остави, защото само баба е нали, човек. А ти на тази възраст да. си малък? Ами аз съм на 3-4 години да. тогава. Аз съм много малък. И тя пък не може да ме вземе, защото това е изцяло нов свят а, за българите по това време. Нали, тя е самичка, няма на кой да ме оставя там. Парите, които ще получава, предполагам, че не са достатъчно добри, за да си позволи дейкер и такива куп, неща. Интересна история. <laughs> да, да, те са малко альтернативни. Аз ако вляза и назад е в историята, а, дори имаме данни за 150 години назад. Семейството. има имате хор, родова прави. памет. Да, има някаква родова памет. Има някакви акции, които дори там се намират а, в историята. А, но, предполагам, че това няма да е толкова интересно. Да тя в един момент отива там за няколко месеца, обаче преценява, че това не е средата, в която иска да отрасна и се връща обратно във Варна и си продължава в Радио Варна. Много а, беше важно да го, ä, проведем този разговор кратък за семейството ти, защото нагледно м -м. да покажем ти не си някакъв човек, който е взел... Е хора. Да, не, смисъл. Е хора. Не, че те четка, да. мато то е очевидно. <laughs> баща в завод, майка радиоводеща. Да. И към днешна дата ли са а, с тези професии? Към днешна дата, баща ми, а към днешна дата, майка ми по-скоро ми помага за някакви неща, защото тя няма възможността така физически да работи по цял ден, буквално, заради а -а -а. някакви здравословни а, си, но страшно много ми помага. Особено за бизнесите, Верно? ми помага за много неща. О, да, това е прекрасно. Страшно много. Да, тя бих казал, че ако не беше нейната помощ, тя нямаше да се случат, защото нали, знаеш, че хората, които са най-близко до теб, те вярват и най-много в теб и ти да. помагат страшно Ох, много. много. И, и, и така да, да, обаче пък да си говорим и за на грешните финансови решения на хората от фамилията ти. Защото абсолютно всеки човек, според мен, познава поне един роднина, дето много е сгафил с нещо и е направил голяма тъпотия. И аз мога да дам веднага примери с моя частичен случай на фамилия Попови. А, и аз ще кажа сега, няма да влизам в детайл, нали, кой е, за да не ми се разсърдиш, защото знаеш семейството как е. Да, да, ти да. не си го избираш. Как ще го кажеш това? Да. Ще кажеш, един от двамата родители. Да. 100 хиляди души тук ми видяха резила или нещо. Един от двамата табо. родители да. си купи скъпи джанти, нали? Кой може да. Така да. да? да. че аз няма да влизам в такива детайли, ако ми позволиш, да. защото все пак, нали, искам да говоря след това и с тях. Разбира се, да. Те да не ми се сърдят много, много но, но да речем, че имам много много близки роднини, които а, много интересни случай на близки родни, които са правили много успешен бизнес. А, абсолютно пак от нулата, а, взимайки кредит, а, за да могат да си обзаведат офиса и някакви и такива неща. А, бизнеса им се получил много успешно, изкарвайки страшно много пари пак в следствие на времето, в което са живели като, като професия, като това, което предлагат. И... А, и са приели парите на този бизнес като техни лични финанси. Тоест, ти отиваш от касичката на бизнеса, взимаш си това си е твоята заплата, плащаш си тук наема, плащаш си тук на служителите и години, години, години наред те са го правили това нещо, докато върви бизнеса и в един момент бизнесът тръгва надолу и се оказва, че те за тях си нямат нищо. Те нямат нищо, те нямат спестени пари, те нищо не са правили, защото просто са взимали от бизнеса и са си покривали разходите за някакво дълго време и а, това е един от капаните, в които човек може много лесно да влезе, ако тръгне да изкарва много пари а, и той започва да си използва прямо бизнеса за касичка и започва да плаща всякакви простоти и не мисли за бъдещето, той човек може да изпадне дори в дългове както се случи с а, нали, този близък човек, а, имаше така много сериозен финансов проблем в един момент, не знаеше какво да направи. А, за радост нали, нещата се оправиха стъпка по стъпка, защото аз малко така, те ми викат, че съм доктор за някакви неща, защото нямам много емоции, отивам и казвам хора, тук трябва това да се направи, тук трябва това, знам, че ти е гадно, знам, че е неприятно, ама трябва това да направиш. Да. И така. А, друг мой много близък а, човек е теглил, примерно, бърз край за да си купи нещо свързано с неговото хоби да ходи да си практикува хобито, просто защото му е било супер готино и е видял и си е казал, е, сега това искам да го имам. И стегля един бърз кредит, който след това ще го плаща примерно две години този е бърз кредит. И този е бърз кредит е на висока сума, а, пък при бързите кредити те са едно от най-лошото нещо. Хора, забравете за бързите кредити. Да. Това е първи съвет. А, и, и след това ще го изпоща много дълго и малко на принципа кеф цена няма. Взимаш го това нещо, ще го изплащаш дълго време, ама не ти пука, защото ти ще направиш две-три неща с този предмет и след това няма ти е толкова интересен, а, ама с... ще плащаш. Добре, а тогава да те попитам какво мислиш за колите на лизинг, не е ли това нещо подобно? Ами, Това зависи. не е актив, колата, да. по принцип. Това е пасив. Колата за повечето хора е една голяма простотия да си я купят чисто нова, защото тя веднага, в момента, в който си я купиш чисто нова. Тя си, губи. Да, тя си губи стоиността. И то няма никакъв смисъл за тебе. Лизинга обаче, ако преминава през фирма, е разход. Тоест ти накрая ще да. плащаш по-нисък данък, печалба. Да, да, и, и някои неща са много, как да кажа, те са някъде по средата. Ако ги правиш по правилния начин. Те могат да бъдат много ефективни за тебе. Ако ги правиш по грешния начин, могат да те съсипят финансово. И затова, примерно, някои хора говорят за кредитите като нещо много лошо, а други говорят за тях като нещо много хубаво. И тук давам пример с имотите. Ако си им правил много добре а, сметката и вземеш примерно някакъв ипотечен кредит, който ти е, ако ти е да 2%, 2,2%. ГПР. А, ГПР е по-важното нещо, което следим, а не лихвения процент, защото понякога банките или пък другите там хора, които ще ни предлагат нещо, а, те ще ни кажат лихвата ти е 2,3% и след това обаче подписваш един договор на 3% ГПР, защото това, са ти, това ти е годишният процент разходи с всякакви там други неща. За страховка ти вкарахме тук, вкарахме ти такса обслужване в банката, вкарахме ти това, вкарахме ти и онова и се оказва, че всъщност ти си прецакан с а, сумата и не, не е това, което ти си очаквал. Да връщайки се на, на това за имотите, ако, примерно, ти вземеш на 2,2 а, някакъв а, ипотечен кредит, а инфлацията тая година е 3%, това означава, че банката финансира това ти да закупиш някакъв актив, който е на по-висока стоеност и да не си губиш парите от инфлация. И затова има много хора, които, примерно, купуват имоти на кредит, въпреки, че имат парите. И аз съм един от тях. Абсолютно. Това съм го учувал не веднъж, да. като правилна но може достройка. да е много опасно може да е адски опасно, защото той кредит той те а, фиксира за някакъв период от време. А, за 10 години, за 20, за 30, зависимо зависимост от това за човек колко дълго време ще го дръпне. А, и вече ако економическата ситуация се промени, ако приема ти нямаш наематели или пък Airbnb апартамента ти не ти изкарва толкова пари, колкото ти е изкарвал, както при мен се случи, аз 3-4 години изкарвах брутално много пари от Airbnb. -та. Толкова да хората не могат да си ги представят за без нищо, защото съм бачкал примерно по 2 часа на ден за това нещо ти ли ходи да сменяш там чаршафи? <сък> не, не бях аз. Не бях аз. Аз бях човека, който чакаше туристите, посрещах ги, въпреки че вече имаше такива автоматизирани решения. Вярвах, че личният контакт е това, което да. създава впечатление. Не знам си какво, да, приятен престой. Точно. Къде искате да хапнете, какво ви е интересно, посетете тези места. Абе като създадеш някакъв... Хоспиталите, нали, като да. им създадеш... И някакъв. и става супер хост накрая. Точно, да. И всичките апартаменти бяха 4, 9, 5 оценка. И някакви е такива топ. И те за идваха и хората. И пишеше отдолу, прямо. С Георги ми беше много приятно да си говоря. Докато като видиш там, където е някаква автоматизирана и не пише, нали... Много ми беше готино сходство. Аз пък се кефе на селф чеки, иначе никой не ме занимава. Ако видя един такъв а, позитивен, а, крайно добър човек като теб на входа, направо ще кажа, какъв е той, а ме, сам. Абе, вече и аз съм така, ти кажа, ама. <laughs> вече и аз съм така. Хората свикнаха на селф чеки. Но да. в миналото не беше така. Еми, естествено, да вървим напред. Да, и в един момент, като се стигна 2020 година, а, тогава вече имаше много голямо предлагане на имотния пазар за Airbnb -та и за краткосрочни най и аз видях как при мен приходите спадат. И ти, а, един вид, ако направиш някаква хипотеза за имот за 30 години напред, тя е много рискова и да. много неясна, защото могат много неща да се променят в този период. Отбред. А тези Airbnb-та ти бяха на кредит? Някои от тях да, други не. В yeah. един момент, нали, зависимост от това, <laughs> с какъв кеш бях насъбрал и какви възможности имаше, имаше и такова, което е без. Всъщност, за това то uh, Finance Academy и въобще продуктите за финансова грамотност, които mm -hmm. и да са те, стига да са качествени, са страшно полезни, защото те биха Повлияли дори такива отрасли в а, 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 и економиката и в някакви ценови дисбаланси, като да кажем а, цените на пазара на имотите. Защото ако имахме знанието ние да инвестираме в неща различни от апартамент, нямаше да има толкова голямо търсене. И съответно, и предлагането ще ще да се издравни с търсенето и да има регулация в цените. Прав ли съм? Абсолютно си прав, да. Абсолютно си прав. А, сега и другото нещо е, че хората възприемат апартамента като нещо, което могат да видят и да го пипнат. И затова за тях това е сигурна инвестиция. Както и парите в банковата сметка, те са там, нали. Аз мога утре да отида да си и дръпна тая пари, Тоест те са мои пари. А, вече, ако си купя криптовалута, това е нещо виртуално там. Аз да. не го пипам, не го ям, а, да си го взема като златна монетка и е, така си я пробвам нали, в устата, да видя дали е истинска. Не може чупя прасето да изпадат отвътре <laughs> да. по 50 стотинки. Да, точно. И, и приемам финансовите пазари са им някакви много неясни неща, ама как така това? Някакви американски простоти, там някакви пари се въртят днеска надолу, утре нагоре, това е някакъв хазарт. А, това, което направихме с колегите в Finance Academy, да ти го казваш много готино, че е мой продукт, ама то не е мой. <laughs> нали, това е най-готиното нещо в цялата работа. А, на практика, ние там си партнираме с софтуни, което е най-голямата образователна организация в България, такава частна образователна, с колко са 400 000 курсисти за 10 години. И то, те наистина са име. 400 000, 000. 400 000. Това е. 10 години. А, това са ти. Това е скандално много. Мисля, че са около 10% от активното население в България. Това е. Нещо много такова. Мисля много. Това е 10 години труд и работа. И софтони, в което аз бях част. А, след като ми тръгнаха апартаментите, аз паралелно с това вече бях влязал и в сферата на дигиталния маркетинг, защото, както ти казах, апартаментите ми отнемаха час и половина, два на ден. Аз не съм човек, който просто иска да стои и да не прави нищо. <laughs> това е много скучно. Те, човек трябва да има някаква цел в живота и нещо да, да се развива. Та тогава бях станал дигитален консултант в проект на Google. След това ми поканиха в софтуни да стана а, директор бизнес развитие там и да работя с повечето корпоративни клиенти, Mastercard, Coca-Cola, всичките IT фирми в България в общи линии. Аз правих така, сделките, структурата на, на проектите, по които работиме, рекрутмента на младите програмисти, които влизаха вътре. Това беше моят екип в софтуни. И тъй като сме си партньори, аз съм бил част от а, тази организация, в един момент си казаха, чакай малко сега, ние тук даваме работа на десетки хиляди хора ние ги преквалифицираме и им помагаме да влязат в едни сектори, където ще изкарват много по-добри пари, отколкото да е бъдат сервитьори или Абе, нещо си там малко, което правят. Не, че го казвам с неуважение, разбира се, към хората. Просто знаем, че това е една сравнително временна професия, която ти помага да изкласиш, примерно, през студентските години, освен ако нямаш страст към нея. Тогава може да станеш много добър и да направиш такова неща. Да. та не го казвам с неуважение към този, този, тип хора, но помогнахме на много хора, влязат в дигиталната революция и в един момент си казаха, чакай, както помагаме на тези хора, така можем да помогнем и на хората за нещо много по-голямо. И това е темата за парите, за финансовата грамотност. Как работят изобщо парите? На мен ми се е получило на късмета. Обаче не е много яко на всички хора да трябва да им се получава на късмет и затова се хванах заедно с вече много по-големи експерти от мен, защото аз не съм такъв експерт по темата. На мен ми се е случило, защото съм имал някаква готина хипотеза тогава, някаква интуиция, а, рискувал съм и така нататък, но това не е било някакво много осъзнато решение, което е на база на някакви факти, да, данни и стратегии. Да, да. Uh, и събрах такива хора, събрах такива лектори вече с ноу хауто от софтони, създадохме Finance Academy и там структурирахме нещо, което за мен е много ценно. И това е а, систематизиран и конкретен продукт, в който хората минават в рамките на 6-7 месеца в нашата програма по инвестиции и допълнителни доходи и минават през всички аспекти на финансовата грамотност. От това как да си изградиш твой личен план? имаш ли нужда от застраховка изобщо? Имаш ли нужда от това? Имаш ли нужда от онова? Колко трябва да са ти разходите като процентно съотношение за тебе в момента? Защото за един човек на 30 години е едно, за човек на 50 години е съвсем различно с две деца. И така, то е много различно, ти нямаш нищо общо дори. Една майка, която тук що е родила детето си, тя вече по съвсем различен начин мисли, защото тя си мисли, окей, това дете сега трябва да му мислиме как да му направим детската стая за бъдеще. Те, те буквално още от първия ден, в който го родят, си мислят, ама то къде ще учи. След това разния и такива неща, които са ти важните неща в живота. Хората преминават през тази основна структура и след това вече се образуват на някакви по-конкретни теми, как работят различните типове инвестиции. И тук трябва да уточня нещо много важно. А, учейки се как работят, никой не им дава никаква препоръка за нищо. Тоест ние в академията нямаме финансови консултанти, не предлагаме никакви финансови продукти, <същи> никой няма да им продава. Е, сега тук ела, тук, е, тук, е, тук е страхотен инвестиционен продукт. Ние сме изцяло и само образователна организация, която има много систематизиран подход, в който хората сами се научават да оценяват дали нещо е правилно за тях или не е правилно за тях. И то това е готиното нещо и той затова има 40 000 души, които влязаха за 4 години. По 10 000 на година ми не е лошо. Аз ще съм един от новите, положително. Правите ли разликата между финансова сигурност и финансова св свобода? Страхотно ясно ми стана наистина какво представляват тези две понятия, когато прочетох е, е, една книга, която ми направи страшно силно впечатление на Киосаки, четирите потока на парите. Толкова някакси ми се загнезди. И ми се изясни, проясни тези четири квадранта, а, в които левите два са финансовата сигурност, а десните два са финансовата свобода. В десните има бизнес и инвестиции, в левите има да бачкаш за някого или да бачкаш за себе си. Най-грубо казано. Та правите ли това разграничение между финансова сигурност и свобода? И ако искаш, и ти го дефинирай малко по-добре за аудиторията. Какво е едното ами... и какво е другото? Сега тук е много индивидуално, много е субективно. Предполагам, че един човек ще го възприеме по един начин, друг човек по друг начин. Ти много добре си го прочел и имаш вече това възприятие и си тръгнал по пътя на дясното. На нали? това ти да си изградиш, да изградиш собствения си бизнес, да изградиш собствения си бранд. Да, да ти бъде трудно, обаче накрая риск-релорда да се струва. Да, брат, теб, трудно, е, трудно е, мамка му. <laughs> трудно е, ма е яко. Нали така? След това, Ими, да, интересно стъп, е. Интересно да. е, да. да и, и на то роър роър си получи, понякога. <laughs> на Ролер си На Ролер Костър си, да. Ама се получава. И сега ако си зададеш въпроса, окей, Чефо, е така вечерта, като застанеш пред огледалото и си вземеш един душ, си задаваш въпроса, е, Чефо, правилно ли тръгна да ги правиш тези неща преди 5 години? Или 4 години? Кога? Мисля, че преди около 4-5 години. стартира. да, да okay. станаха 5. Правилно ли тръгна? Яко ли ти? Ох, какво да отговоря. За тук правда? штурците. Да, брат, да, просто един комар, даже, всъщност, минава наред с штурците. А, дали съм тръгнал правилно. Доволен ли си от това, което се случва? На е твой път ли? Това е един такъв по-философски въпрос. Бе, малко съм и доволен и малко не съм доволен за някои стечение на обстоятелствата. Може да, да съм по-доволен, така да ти отговоря. Може Пред... и по-добре. Важното е, че наистина съм си верен на себе си. Това мога да заявя с най-чисто сърце и да се върна назад, пак ще направя също, защото в този момент аз знам, че съм го направил с цялата си психофизика това решение да стартирам YouTube канал, да вляза студент в надпис или нещо подобно. И т.е. ти си взел този избор да. за себе си и ти си окей okay с този избор. Нали така? Окей okay, съм, да. В смисъл понякога се питам как мога съм такъв идиот, <laughs> че да съм го направил това, но генерално съм окей. Okay, да. Е, ти си такъв в кавички го слагам идиот, защото има хора като мен и други, които те гледат, които подкрепят това да бъдеш този човек, който застава на тези позиции и прави това качествено съдържание. Благодаря. Нали, връщайки се назад, без да ти правя четка, а, финансовата сигурност, много често хората говорят за нея като нещо лошо, а тя може и да не е нещо лошо. А, тук отново давам пример, че забогатяването и това да постигнеш финансовите ти цели не винаги е задължително свързано с това да имаш собствен бизнес. И примерно някои от най-богатите хора, които аз познавам, те нямат бизнеси. А какво имат? Те работят в някакви фирми. А, просто работят нещо, което обаче е ценно умение. Т.е. те са придобили да. някакво ценно умение. И пак могат да си работят от 9 до 5 и да си получават много добра заплата. Т .е. Когато изградиш някакво много ценно умение, ти можеш да не работиш от 9 до 5. Т.е. може да поставиш своите условия. От 9 до 10, примерно. В може в за един час. Ми може и един час. Ако добавиш такава стойност в организацията да. или поемаш такава отговорност, че за един час да е достатъчно, това е ок. Okay. Но много често тези хора ще работят и повече от един предприемач. И това, което съм забелязала, е, че а, не трябва да, да изпадаме в тая това, което о, аз задължително трябва да си направя бизнес тук, за да бъда финансово успешен, защото не е задължително. И а, сигурността е нещо, което за някои хора просто е ценност. И това не е лоша ценност. Аз вече съм спрял да се опитвам да, а, да втълпявам на хората, че едно е хубаво, друго е лошо, защото някои неща работят за един човек, други за друг човек. За мен сигурността не е ценност. Аз не я е възприемам добре. За, за мен финансовата свобода е много по-голяма ценност. А и отделно. Целият живот. Е постоянно несигурен, в смисъл, нищо не зависи от нас, така или иначе. В, а, дори моменти, в които просто ходим под тротуара, може да се случи абсолютно всичко от всякъде. Така. М така че да. Обаче, а, на практика, това, което трябва да направим, е без значение какво работим, дали ще правиш бизнес, дали няма да правиш бизнес, без значение какво правиш реално на този свят, най-фундаменталното нещо е да не харчиш повече отколкото и да изкарваш. Знам, че звучи като някакъв бейби степ, нали? някакво а, тип и малките деца го знаят, обаче те, както и малките деца го знаят, се оказва, че много хора нямат никаква представа. Е ти как ще го изхарчиш, ако го нямаш? С кредит. Искал си нещо, взел си кредит, ползваш го предварително и си залагаш бъдещите пари за това да, да му се радваш сега. А, нямам пари за почивка на Малдивите, ще дръпна те 5000, ще отида на Малдивите, защото ме бомбандират от всякъде с реклами за такива ужасни решения. Отивам там и след това тая почивка за 5 дена, аз ще я плащам една година, примерно. Направо настръхвам, да се представя това. И другото нещо, колко бързо ще достигнеш финансовата ти свобода, и сега тук мога да дефинирам много конкретно финансова свобода с много ясни финансови рамки, дори. Това са годишните ни разходи. Примерно аз, ако имам месечен разход 2000 лева, това са годишни разходи от 24 000 лева, умножавам по 25. Защо? Толкова голяма трябва да бъде нашата инвестиция, т.е. нашото инвестиционно портфолио, активите, които ни генерират някакви доходи, за да а, може да се приеме, че ние всяка година можем да теглим 4% от тях, без парите да намаляват. И това е тайната на богатите хора. А, <толкова> това не го знаех. Уау, уау, ти значи... му си служител, не ти пречи по никакъв начин, просто трябва да спестяваш достатъчно много пари за да успееш да акумулираш една достатъчно голяма сума, която е инвестирана, нали? Тя не е спестена. И тук да дам разликата между спестяване и инвестиране. Спестяване е, вкарваш си парите в банка или ги слагаш в буркан банк или нещо такова, но те не правят нищо. Те просто стоят там и се обесценяват заради инфлацията. Докато когато ги инвестираш, но не ги инвестираш в някакви схеми, не ги инвестираш в неща, където хората ти обещават 100% възвръщаемост, много бързо станеш милионер и така нататък, просто ги инвестираш плавно, малко по малко, всеки месец, постоянно, консистентно и така нататък, а, с някаква конкретна стратегия в инструменти или дори в имоти, в неща, които разбираш, разбираш как функционират, в един момент трябва да стигнеш това е инвестиционно портфолио да ти бъде 25 пъти годишните разходи. Никога не съм го знал това като уравнение. Как така, Но значи 25. Сега по 25 сме... на годишните ти разходи. Точно, точно. А, защото ти даде пример с 2000 лева, аз ще го дам с едно. Ако един лев ти е разхода за година, трябва инвестицията ти да е 25 лева някъде, за да може. Ти да си покриваш разхода посредством доходността от тази инвестиция. Точно така. Това ли точно. И то не самата инвестиция, ами стоиността на инвестицията. Какво имам предвид тук? Ти, като инвестираш малко по малко, нали, твоите инвестиции всеки месец започват дали да губят малко, дали да печелят малко. И те се натрупват във времето. И това се нарича сложна лихва. И това е най-якото нещо ever. вър. Албърт Айнштайн е казал, че който я разбира я събира, който не я разбира, я плаща. Супер гениално! Кво имам предвид? Инвестираш в нещо, в uh, примерно най-широкия индекс. Uh, индекс означава uh, ETF, айде да ще го кажа, uh, exchange, exchange Traded Fund. Тук ме нацели. Аз съм от тия хора. Там? Екстра. С два ETF-а съм <laughs> много доволен. Еми да, то е супер спокойно, супер постоянно. Няма какво му човек... мислиш. Uh, Nasdaq 100 mm -hmm. и S&P 500. От една година съм там, доходността ми е много голяма, не mm -hmm. мога да разбера защо. защото <laughs> не разбирам yeah. по принцип толкова много, но ето че съм свързал mm -hmm. 2 и 2. Правил съм и в криптоинвестиции, но там точно тази волатилност и те, точно тези огромни промени не ми се отразяват добре на Психофизиката. Така че лека по лека ще започна да се оттеглям от този пазар, поне това е нещо, което усещам. Това е абсолютно окей. Всеки човек има всеки някакъв си различен риск своят. толеранс. Да. Защото примерно на теб, ако не ти е комфортно, всеки ден да ти се променя с 5-6-10% цената, е, то няма да го правиш. Това е окей okay напълно. Но ето, виж, ти си намерил е нещо много ключово и това са такъв тип ETF-и, които събират един вид, те са като кошница, в която вкарваш а, зеле, а, мляко, хляб и така нататък. И всеки един от продуктите е различна компания и ти взимаш някакъв процент. от а, тази, Да, тази компания. и е най-важното, че това е един продукт, който е подходящ за хора без много голям финансов. Тобя бекграунд финансово знание. Абсолютно. като мен да кажем то е много елементарно дори нищо да не научите Пак и да е 3% пишета, доходност може и повече да имаш може средно S&P мисля, че годишно а, седмица докарваш, да 7 8 някъде човек докарваш. много е добре това да. нестина е много добре. обаче да ти кажа къде се случва самата магия. Кажем. Ти си започнал примерно преди една година да инвестираш имаш а, 10 12 13 доходност. Абе магията е да не ги вадиш. Да. Не ги вадиш те 10-12%, защото вкарал си 100 лева. Вече те са стоиността на 112 лева, ако имаш 12%. Кумулятивно нали, порастване, така ли се да, казва? Точно, това ти е сложната лихва. Това, това натрупване. Натрупването като лавинообразен ефект. Защото първата година са 112, ама след това ако направиш 10% доходност, втората година това са 10% върху 112, а не върху 100%. Брата, Малко по -малко. няма да вадя нищо. Ако трябва на хляб и на сол ще живеят, там ще ми парите. И въпросът е кога ще ги изкарам. То това е. За какво би ги изкарал? Това е следващото. Но това вече са. Много е важно да си правиш някакви конкретни финансови стъпки пред себе си, защото някои хора използват, примерно, по този начин буквално да спестяват пари, за да могат да си съберат след 5-6 години, да речем, някаква първоначална вноска за апартаменти или някаква по-голяма сума за апартаменти. Това е окей, защото е по-добре, отколкото да ги спестяваш в банката. Факт. Там са загубени. Добре, ти защо имаш толкова диверсифицирано портфолио? Защо имаш толкова различни инвестиции? Защото в крайна сметка това пак ти носи отнемане от личното време да го мислиш. Пък тук апартамент, пък тук акция, пък тук още нещо, сигурно земя или облигация, знам ли те. Имаш много неща, нали? Мине, не, честно казвам, аз нямам много неща. Е, но имаш акции и апартаменти. А, да, имам а, апартаменти, а, имам отделни акции имам ETF-и, имам крипто и, а, май... тя има много неща. и бизнес. И... Това са тези е пет неща. Обаче, а, аз инвестирам не повече от един час месечно, горе-долу, за да ги гледам тези работи. Мен не ме е интересува, защото гледам много дългосрочно. Аз не чета новини, никакви финансови новини. Супер. И, а, и това ли е ли много с важно. Тези ETF-и, които аз споменах? Нас да го нямам. Имам S&P 500 доста. Имам още няколко ETF-а. Един ETF, който следи а, цялата економика на целия свят това е моят план за пенсиониране някой ден, защото цялата економика на целия свят все едно дали ще има война, все едно какво ще се случи с Китай, все едно какво ще се случи с щатите, тя винаги ще върви напред. Може да е с 1%, <laughs> да. е, тя е още по-сигурна от S&P. Да, да, буквално тя ти е нещо като гаранцията за това, че наистина някой ден тези пари със сигурно ще стигнат до теб. Аз ще те поразпитам по-подробно <laughs> за твоите инвестиционни решения, като спрем камерите, защото ми е много любопитно. Окей, okay, ще ти покажа с най-голямо удоволствие, но имам също така крипто. А, вярвам частично в криптото, без да давам много пари в него. А, имотите, естествено, са ми най-голяма част от цялото портфолио, защото тъй като стойно всеки един имот е много повече пари. А, имам доста компании Отделни акции на компании, които си ги оценявам, отново с някаква дългосрочна перспектива, и при мен има две хипотези. Едната хипотеза е да търся компании, които растат много. В Emerging Markets. Не е само, при Google не са Emerging Markets, ага, тя си е окей. просто компания, която расте. Тя е технологична компания и може много бързо да скалира. Обожавам думата скалиране. Това е като е чуе и чуваме ние штурци. една красота в света. Неща, които могат да, да скалират. Нали? Това се визира. Да, скалиране означава много бърз растеж. Тоест, примерно, защо всъщност Google, Microsoft, Amazon и други такива компании са толкова гениални? Защото цената ти на обработка на Едно действие на техен потребител е много ниска. Може един софтуерен инженер да покрива милиони хора, които всеки ден, примерно, влизат в търсачката на Google, използват YouTube или някакви други такива неща. Докато, ако, примерно, разглеждаш някаква компания, която прави автомобили, там не е така. Ся, всяка една кола, тя трябва да мине през процес на производство, суровини, а, асемблинг, нали, там да се събере, след това да се прати в някой друг завод, където да и направят тестване и така нататък и така нататък. И това не е ескалируемо. Ти не можеш както днес си правил 1000 автомобила, изведнъж трябва да правиш 100 000 автомобила. Няма как. Физически не е възможно. Обаче може днес, както един милиард души се влезе в търсачката на Google, утре вляза 2 милиарда. Това е много яко и адски много кефи. А другите типове компании, които в момента са ми интересни, защото аз съм малко на приливи и отливи, има някои неща, които много ме кефят и влизам и ги чувъркам много и след това ми писват така и започвам нещо друго да чувъркам. Другите са Dividend Growth акции. Какво означава това нещо? Това означава компании, които изплащат дивиденти, т.е. с едно, че ти си партньор в тая компания да. и на края на годината, или не на края на годината, ми няколко пъти годишно ти получаваш някаква стойност от печалбите. Обяснявате ли го това в Finance Academy? Да, всичко, всичко. Кое всичко. какво е? Понеже. Е, там са в много детайли нещата. Там хората си взимат ресурси много конкретни, с които да си ги смятат, защото няма смисъл да стават финансови анализатори или нещо. Човек, Това ми трябва дано да го правите по интерактивен и достъпен начин, защото тематиката. Е малко скучничка за човек, Много. да, който Много. не може. И на мен ми е скучна. Да, <сък> <сък> да. И на мен ми е скучна, честно ти казвам, обаче това, което правим реално, а, ние ги правим на по-кратки лекции и всичко е а, теория и практика. Тоест нещо ти се обяснява какво е и веднага след това ти се демонстрира как. А, при това най-ключовото най нещо, което бих казал, че нас ни различава почти от всички образователни проекти, не говорим само за България, ми дори в цял свят, при нас има проекти. Тоест, хората, които запишат обучението, те преминават през това във всеки един от курсовете да си им правят някакъв отделен проект. Примерно, сега ти си анализираш някаква конкретна компания и след това го събмитваш този проект и някой ти го проверява и ти казва, човек, тук нали, нали, има и предвид това нещо, а, това предвид много нещо яко друго. Е човек. Но е, защото това трябва да е образование. Колко, yeah, колко часа? Някъде около 130-140 часа са лекциите. Добре. В 6, 6 месеца приблизително. Тоест е. около половин час на ден. Има Инвестираш? ли начална дата? 24 септември започваме с безплатно обучение. Основи на инвестициите се казват. Там минаваме фундаментите, най-важните, най-първите стъпки, бейби степ за хора, които нямат никаква финансова грамотност или образование. А аз ще го пропусна това, защото горе-долу, там съм напипал някакви неща, и след това същината, да. кога започва е да си я слагам в графика. А, не мога да ти кажа конкретната дата, защото тя не е обявена, обаче е точно около средата на октомври, самата програма стартира. И пардаш а, 6 да. месеца. Около 6 месеца някак... Може, човек аз. А, то готиното е, че ти можеш и да не си там през цялото време, защото а, всяка седмица има на наживо, освен тези проекти. Ама това е важно сега и да уточним, че това не можеш. Да го стартираш в момента. Тоест, трябва да изчакаш тази дата, тя да дойде. Точно така. И то си е като висше образование малко. Точно така, като един семестър в университета. Семестър, да. Буквално. Дипломи, някакви ли? грамоти по Интересуват ли те много? Не, даваме, ама не вярвам това ти е най-ценно. Защото тая като цяло Не вярвам да ти послужи някъде. Ами, значи ние си даваме, защото първо хората са се трудили. И е правилно, а, те си получат, съответно, дипломата от наша страна. Второто нещо, обаче, ние сме лицензиран център а, към Министерство на образованието и науката. т.е. имаме и сертификати, които са свързани с а, абсолютно официално държавно образование. И хората, които а, така успеят да се справят както трябва, те могат да си получат и такъв тип сертификат, който е държавно признат в целия Европейски съюз. Това е прекрасно. Тук си пише Жоро Академия, начало <laughs> на ноутс <notes laughs> на iPhone. Uh, кажи ми около кое да си го сложа, за да ти напомня. 15, uh, 15. Около 15 ще стартира. Служи някъде около 20 октомври. Някъде. Добре. 20 октомври влизаш на сайта на Finance Academy в програми, инвестиции и допълнителни доходи и записваш. А преди това хората, които искат а, все пак да научат какво е и защото ти вече го знаеш да. как работят имотите, откъде идват парите изобщо за тези неща, да. идват на безплатното обучение, никой нищо няма да им иска. А, той е напълно безплатно. Целта му е наистина да помогне на хората да се научат. Освен лекции, които са с лектори, но то всичкото е онлайн, какво mm -hmm. друго получава човека, който влезе в тази програма? Значи, човека получава менторска помощ. Тоест, .е. ти можеш през цялото време да си задаваш някакви въпроси и нашия екип ще ти отговаря на тези въпроси. Буквално през цялото време, всеки ден се случват те вече стотици. <същи> Екипа стана <същи> доста голям. <същи> Проектите, които накрая получаваш и някакъв фидбек. Този фидбек естествено не е инвестиционна консултация, той е на база на заложените критерии и рамки, които сме дали, чисто образователно. Освен това получаваш много ресурси, защото почти всичките ни курсисти, това не са хора с някакво финансово образование, те не са финансови анализатори в лондонското сити. Това са заболекари, студенти, а, майки с това деца. Това преподавателите ли са? <laughs> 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 това са преподавателите от лондонското сити. А другите са курсистите. Йо. да. Специалисти сте се, те се, се събрали, виждам. Ей ви, само единствено тествани и валидирани хора, <laughs> които да. не говорят глупости. И, а, и интересното нещо е, че ние всяка една лекция сме разбили по минути какво трябва да се каже и какво трябва да се демонстрира. Това се управлява за всяка една програма и се променя и се апдейтва и така нататък. Но ме надъха, браво. браво човек. Наистина, не, виж, аз без да нещо тук да се префрацувам, да преувеличавам, миналата година изкарах на есен курс за предприемачи, първи такъв мой курс nice. и почнах да свързвам някакви неща и някакви малки кутийки и преди това съм ли чел няколко книжки, нали? mm -hmm. но това, което ми казваш в момента според мен някакси ще направи цялостната ми рамка, защото аз искам да спра да губя пари, mm -hmm. защото поради кофти финансови решения и аз като всеки човек съм губил пари. Всеки човек го прави. Той и аз съм губил пари. И е много готино да можеш да си обясняваш нещата. Знаеш кое как работи, за да можеш да си направиш някакъв план. Защото човека с план, него не можеш да го бутнеш. Ти като имаш някаква визия в главата си, какво трябва да постигнеш и оттам нататък само трябва да я следваш. Което не е лесно, но е много по-лесно, ако нямаш визия в главата си. И това, което ние правим, де факто е стъпка по стъпка. Ги хващаме тези хора за ръка, курсистите, и а, преминаваме през най-различните активи, през а, това как те самия си структурират план и стигаме до последния курс, който е изграждане на цялостно инвестиционно портфолио. Примерно ти да си кажеш, ОК, искам да се пенсионирам на 50, не 68, и не искам да разчитам на държавна пенсия. Как го правя това нещо? И какво трябва да правя? Аз, какъв риск трябва да поема? Колко месечно трябва да инвестирам, в какво трябва да инвестирам, за да ми се получи на мене? Разни и такива неща. И а, другото готино нещо е, че хората веднъж записали и те получават достъп за винаги получават всичките ресурси, всичките обучения. То е абсолютно за винаги. Ние го гледаме като социален проект. Добре, половин час на ден прави по ам, колко на седмица? Три и половина на седмица ли? Три и половина, четири. И как си го разпределяш? Ти си го гледаш, когато си прецениш, да. може и на куп да го изгледаш, но вие пускате новите епизоди М -м. всяка седмица, така ли? Точно така. Всяка седмица се получават нови лекции и това го правим с цел хората да са подготвени за Q&A сесиите с преподавателите. Там вие изпитвате ли? Не, в Q&A не се изпитва. Няма, няма такова нещо като държавното образование. Тип някой А да Има ли изпитва. тестове, които се Има, поповат. Има накрая ти си правиш проект и си правиш и тест. Но проектът това ти е формата в която завършваш даден курс, защото проектът валидира, че ти наистина си придобил дадените умения. Не е някой само да ти говори някакви теоретични приказки, а ти трябва да седнеш и малко да поработиш върху този проект, който бих казал, че малко, нали, хората не трябва да си представят 100 часа да, да стоят да ресърчат някакви много дълбоки и сложни неща. А, проектите са достатъчно сложни, че да се влезе в материята и достатъчно лесни така че да може да се случва сравнително бързо, ако човек си е гледал лекциите. Та, логиката там, и завършваме всяко едно обучение с такъв проект, логиката е, че а, при нас всичко се движи от уменията, които човек трябва да придобие от даденото обучение. И си задаваме въпроса, за да ги придобие този човек, те умения, какво трябва да включва обучението и през какво трябва да мине този човек. И затова успяваме годишно хиляди хора да преминат, защото той е много, много като, като немска машина е yeah. <съща> направен като yeah. процес. И всички си правят проектите и те проекти се проверяват след това, им се връща обратна връзка и хората получават анкети през цялото време. Бе доволни ли сте, разбрахте ли го това? И като бачкаш примерно 4 години, в един момент вече имаш много добър продукт, който е базиран на много обратни връзки. И тогава вече си шейпнал всичко. И има много ресурси. Сега ти yes, няма да анализираш всяко нещо самичък, да влизаш там, да гледаш някакви финансови отчети и неща. Ние ти даваме всичките ресурси, които са ти нужни. Съкаш си там няколко... М -м... Много яко ми звучи. Аз съм ползвал такива точно онлайн курсове, точно в тези направления, в по-популярните платформи за подобни неща. Но сега ми избягаха от съзнанието. Назови ги ти, моля те. Интерактив брокърс, може би, не, трейдинг. Не, не, или, не, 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 не за моите инвестиции, а за, за подобни курсове. А, ага, Юдеми, Курсера. А, такъв тип. Курсера. Юдеми, да, да. Курсера. Mm -hmm. И на двете da. места съм правил подобни неща, но не съм ги дори дозавършвал някакси. Не знам защо не ми беше... Не ми беше толкова интересно, може би те да Не си част от общност. Той Може е пожал, че, да че е човек довол. просто като му се отключат тук някакви лекции, той ако не е част от някаква среда, и ние затова сме ги направили нещата, да не се отключват веднага, ами да имаш стъпка тук, стъпката тук, стъпка тук. И да това, план. ама има и обратна връзка, докато на тия курсове на Udemy mm -hmm. и курсера, да, то ти излизат някакви тестчета, mm -hmm. където каже е, нали, mm -hmm. отбелязваш това нещо, което мислиш за вярно, но нямаш някакъв da. директен контакт с хората. Които правят този курс. Аз така разбирам, че вие си имате. Да, там, там мисля, че го бяха направили пак хитро, защото това е единствения начин, по който можеш милиони хора да, да, да. вкарваш. А, едни ученици в дадения курс проверяват нещата на други ученици. Нещо такова бяха направлено. Аз не съм попадал на тези, но може okay. да го имат това като финис на други места. Да. А, но при нас то си е изцяло а, първо това си е комьюнити те се образуват едни доста големи групи от хора, които влизат в Къде? обучение. Къде? Вайбър? Телеграм? Фейсбук, моля ти се. Фейсбук. Не Viber, още не сме на тази възраст. <laughs> не шегувам се. Но а, в във Фейсбук си имаме такива групи и отделно с това курсистите си се събират. Имаме си комьюнити във Варна, между другото. Хората си ходят си ядат пица и си обсъждат някакви инвестиционни възможности. Браво. А, в Пловдив и в Бургас също има. В София правим някакви комьюнити митинги. Вижте, доста често. Аз може да се цепя от групата, защото съм меко казано за човек. Но пък в крайна сметка, наистина, ако мога да крадна от някъде mm -hmm. знание, там съм. Да. А ти това, което получаваш на практика е достъп до някакви хора, които да ти дадат обратна връзка, което е много важно, защото цялата информация, е действително, за много от нещата ги има в интернет. Но основният проблем, който хората срещат, е, че не знаят първо на кого да се доверят за тази информация и второ дали а, нямат инструментите да проверят дали една информация е вярна, ако е за тема, която ти не разбираш. Сега, ако 100 човека на всяка да кажат, че SP 500 е нали, нещо, което е по-низко рискове, то най-вероятно е вярно. Обаче, като влезеш вече в малко по-голям детайл, те 100 човека да 10, се, че ти кажат, аз мисля, че тук пазара ще падне тая година с 20%, 20% ще кажат, имотния балон сега ще гръмне, 30 човека ще кажат, имотите ще се вдигат нагоре, 30 човека ще кажат, до година очаквам още по-големи ръстове на SP. И а, много е трудно на хората да успеят да сегментират информацията и на кого да се доверят. И аз затова винаги им казвам, и това не е само за инвестициите, не е само за финансите, това е абсолютно за целия живот. Е това е правило. Проверете хората, които ви говорят, какъв опит имат. И второто нещо, а, те всъщност участници ли са в тази игра или само говорят? <laughs> Много е важно. Важно е. е, така е. Нека да забия последния пирон в ковчега на недоверчивите и невярващи зрители, нали, относно твоя милост. Ти си станал CEO на годината в България за 2024, -та, нали така? Да, преди един месец някъде. Как се случва това нещо? Не знам, трябва да ги питам хората, честно ти казвам. Поредното нещо, което не знам. Какво си направил? Ами сега това, което бих предположил, че а, с Finance Academy за последните 4 години помогнахме на близо 40 000 души. Това са хора, които вече знаят как да си управляват парите по-добре. И а, нещо много ключово за мен, защото аз съм малко data freak, от тези хора, дете обичат данните, ти можеш да кажеш, ние помогнахме на много хора, обаче как го доказваш? Нали така? Така го доказваш, да? Ние пускаме в края на всяка една година анкета на всички курсисти, които са минали през програмите, и а, тази анкета е много детайлна. Какви доходи имате? А, какво работите? На колко години сте, какъв пол сте, в кой град живеете. Инвестирахте ли преди Finance Academy? Спестявахте ли пари преди Finance Academy? Сега спестявате ли пари? Инвестирате ли пари? Какви са ви печалбите? Какви са ви загубите? Защото може и някой ден е на загуба. Това е абсолютно част от живота. И проверявайки цялата тая информация, то започва да се натрупва и примерно много е готино да го видиш, как примерно преди обучението в Finance Academy около 50-60% от хората са спестявали някакви пари. И изведнъж този процент след обучението става 93%. Фантастично. При това 30% са инвестирали, изведнъж този процент се вдига до 70 и няколко процента. Какво друго показва тази разбивка? Интересно ми е да. градското към селско население, пропорцията, каква е. Мъжкото към женското, София към провинцията. М а, много градско население, много хора от София, от Варна, от Пловдив. А, може би и това са хората, а, хората, които са готови за тази информация. Се още. И се повече мъже, предполагам. Ами по средата, между другото. Да, мъже, жени, Супер, защото жените право. вече са доста... Еманципирани. Така, те си изкарват парите, да, те са еманципирани, а, те си имат някакъв собствен живот, имат си собствени мечти. Да, благодарим между другото на, на социалистическия режим. <laughs> Без етап. Така е, тогава всеки е можел да стане багериска, тракториска. А, а да не го говорим, че е, правото да гласуваш идва с социализма за жените. Така ли? Преди Та това не, не е можел, да. Еми, виж, това има си хубави неща. Как е? едно време беше къде, къде? Да. По байто още време е друго. Единствената инвестиция е лада. <сък> <сък> То Което е пасив. Е. И а тогава Ако не, го преотстъпиш. Тогава и... не е, защото ти е за цял живот. <сък> <сък> това не е пасив. Това е, това е въпрос вече <сък> на семейна култура. Да е пазиш 100 години напред. А, но в, в, в големите градове, защото повечето хора си мислят, че инвестирането е нещо много сложно. И сега тук ти направи един паралел с щатите. В щатите всеки тираджия инвестира. Това е техния път просто да си осигурят в един момент по-добър живот. А, и то не е сложно нещо. Ти си видял, че да си вкараш парите прямо в някакъв ETF, който е S&P 500, то ти отнема 10 секунди. При това ти отнема един час да ресърчнеш през коя платформа, да. как да го направиш и така нататък. Аз съм в интерактив и ти ли си в интерактив? Аз съм и там и в а, няколко други платформи. <сък> <сък> Зависимост от това какви суми това да да се инвестира. Неч, да аз, аз, аз се забавлявам, на мен това просто ми е някакво а. забавление вече. То е и забавление когато разбираш всичко аз. В момента дори когато си <сък> вкарвам нови пари съм, ох чакай само нещо да не объркам. Тук банков превод, тук кое трябваше да се цъкна, къде пък да продавам, къде да купувам? То е нормално човек. Не... Аз първия път, като започнах да инвестирам някакви пари, те бяха много малки суми в акции, защото а, това го направих много по-късно, отколкото имотите, което е ирония. Нали? По принцип, човек започва с малките суми, а не с някакви големи суми. И е по-лесно по принцип, и с, и по -лесно. с акциите. Да, ама, примерно, аз съм инвестирал вече някакви стотици хиляди лева в имоти, и изведнъж карвам там някакви хиляда лева да речем в а, някакви акции или кефи. А, вече са 1% надолу, а, тук са 5% нагоре. И човек да си мине през този момент. В да който а, да, да. да свикне, че тези пари по някакъв начин се движат и да не вкарва някакви много големи суми, докато не свикне с това нещо. Така бях с криптото в началото. А, мале, аз съм на загуба, човек. Човек мале... през 5 минути, разбираш, и го гледам такова трескаво. 100% много мъже ще резонират в момента с това, което казвам. Дори а, сегашни зрители на нашия разговор имат този проблем като настоящ, постоянно да проверяват техните инвестиции, какво се случва с тях? Това обаче не е инвестиция, ако го правиш. Това е, ако това е мъка. Саш, е ми, това е мъка, да. Това е някакъв турмоз върху твоята психика. Абсолютно. Защото а, днеска загубих 20 лева, утре спечелих 20 лева, ти не можеш да спиш нормално тая нощ. Затова а, много е важно... Ако вярваме в нещо, ако сме взели някакво информирано решение, защо го купуваме, ама наистина информирано да знаем какви са фундаментите за това нещо, което ще купуваме. Примерно, хипотеза, че имотите са много малко в София, затова и аз за това купувам имоти, вярвам, че след 10 години ще се увеличи неговата стойност и така нататък. Това е хипотеза някаква. Та ако го разбираме това нещо, оставяш го и не го гледаш. Забравяш за него за някакъв период от време. Защото другото, то е затурмозяващо. То, ти вече не си инвеститор, ти си трейдър, който стои и гледа цяла нощ. А, ця, тук биткоина ми падна. Нали? В момента мисля, че е към 59 000 долара. Мале, как падна до 58, загубих стотина долара, да речем. Мале, как се вдигна до 62. И ти си в някакъв ролер костър от емоции, а, който е съвсем различно нещо от инвестирането. Инвестирането е дългосрочен процес, спокоен процес, много скучен процес. То е, ако трябва да го опиша, инвестирането трябва да бъде семейен следобед на семейство с две деца, примерно, които отиват на излец до Витуша. Нещо такова. Добра, е спокойно. Да, добра аналогия и метафора направи. Да отделим обаче и няколко минутки да кажем за проблемите на пенсионната система у нас. Можеш ли да се аргументираш в тази посока, защо е важно ние да инвестираме и да не разчитаме на това, което евентуално ще получим от държавата след 40 или 50 години? Ами, първо да започнем с някакъв личен пример. Ти имаш ли твои близки, които в момента са пенсионери? Имам. Стига ли им пенсията? Е, ясно. Е, Виж, не, сел. нали? Да. А, в момента, поне чисто политически и економически, няма никаква перспектива а изведнъж много да се променят нещата, така че след 20 или 30 или 50 години, да речем, пенсията да ти стига. Тоест нещо много да се е променило. Защото при нас пенсионната система тя е разходопокривна. Тоест част от тези пари идват от това, че ние всеки месец плащаме там едни да. осигуровки и част от тях идват от ддс -то. А от ДДС. Да, това от ДДС. От част от данците, които ние плащаме ежемесечно. Всъщност има два клона на пенсионното осигуряване, нали така? Да, точно така. Дай, дай да го обясним, аз самия да си го изясня. В единия случай ти се взема от. В смисъл, когато ти правят удръжки пенсионни такива, каква част от тях отиват за теб? За след 50 години и каква част от тях отиват за сегашните пенсионери? Не мога да ти отговоря. Честно. Но имаше точно да, това, че... Ама не отива да отговоря като процент. Ти покриваш буквално, ти покриваш сега нещата, които някакви други хора в момента черпят като пенсия. То, да го кажем точно така. така. Да. И много и, малка част, да. ако не ме лъже паметта. Да. отива за тебе в този пенсионен фонд. Залагаме, че Чефо, който ще се появи след 30 години, който тогава ще бъде млад симпатяга с чип в мозъка, сигурно, защото тогава след 30 години всички ще бъдем чипирани, той симпатия. Ще прави достатъчно пари и ще се осигурява достатъчно добре, че да ти плати твоята пенсия. Веднага. Да, ужас. А, аз ако разчитам на демографската ситуация в тази. Той пособен е от страна. Друг, сега ще кажа, тук има един малко по-дълбок проблем. Тези пари, които са в пенсионната система, те естествено не се спестяват някъде. Тоест, .е. те не стоят някъде, те се дават на едни дружества, които ги управляват. И когато видиш тяхната възвръщаемост, ти побелява косата. Защото, примерно, Норвежкия фонд, който е един от най-богатите фондове в цял свят, мисля, че за миналата година беше направил 15 или 16%. Трябва да се провери и да се валидира. Доходност, това е доход от това, че събира парите да. на, на хората. Да, те са за Oil and Gas, мани предимно в Норвегия, но да, да, събира парите на хората и това са за техните старини. Докато тук повечето български, като ги виж, те са на минус 2%, плюс 1-2%. Те не могат да бият инфлацията дори. Тоест, те не правят никакви пари от това, че са насъбрали много-много пари на едно място. Ама това е легитимно ли е според теб? Истина ли Ами Дали това... не правят наистина пари? А, ми по финансови отчети те не правят пари. А, защо? Защото нали, там е много-много дефинирано в какво могат да инвестират те и много често, за съжаление, част от тези дружества инвестират в неща, които са им по-скоро показани и посочени, че трябва да се инвестират. А те държавни Ами, не, то е малко по-сложно. Не, не говориме само за държавни, обаче са много, много регулирани и държавно. Какво могат да правят и какво не мога да правят. Те са две-три в България, доколкото. Мисля, че знам. да. Не съм влизал толкова в детайл в тази да. Просто като им гледам репортите, им става лошо, защото в година, в която на всички активи, всички финансови пазари избухваха миналата година. Те избухваха, те бяха много нагоре и с най нискорисковите инвестиции, като SMP ти можеш да направиш добри пари за да, една година. Да, да. Нашите са малко нагоре, малко надолу. Абе, е това, аз наскоро си отворих профила и ми стана любопитно, колко съм натрупал. А, тъй като като студент в надвис нямах възможност да работя в летата, а през годината, от сутрин до вечера там мъка. А, и съответно съм започнал някъде от 2017-та в театъра в Благоевград да работя. И до ден днешен всичките ми натрупани пари, т.е за мен си, които ще си ги получа като стана пенсионер, живот и здраве, бяха от порядъка на 5000 лева. И как те кара това се чувстваш? За 7 години. и какво ти усещаш? Всичките усещането? пенсионни удръжки, които на мен, на всеки доход са ми вземали. Е, как смисъл? Очевидно трябва да се оправям сам. Готино ли ти е? Нали не ти е много готино? Тия ти неща съм се ги Еми, е, до някъде, да. да аз, то просто Цялата ни система е прогнила. Но освен да станем финансово грамотни и да намерим начин да се спасим по-единично, на първо време, mm -hmm. и после ако имаме капацитета да променим цялата система, нали, това е нещо друго, отделен разговор. Но наистина, Но не може да разчиташ на нея. То това е. Просто искам да, да подчертая, на именно да. това, че трябва да се оправим сами. Моята гледна точка е, че всеки човек трябва да е подготвен за пенсионирането, което може да се случи много по-рано. Не е нужно да е на 68 на 65. Това са държавно установени рамки, обаче ти ако си стигнал до това число 25 пъти разходите ти на годишна база, ти може да е на 40 години да спреш. Ако не искаш да бачкаш, което за мен е пократително зле, защото всеки човек трябва да върши нещо, трябва да има някаква, някаква стойност, някакъв смисъл в живота. Точно. А, но трябва да държавната пенсия да бъде нещото, което по-скоро ти подкрепя основния източник на доходи, който е инвестиции от някакви активи, имоти, акции, дивиденти, няма значение какво, от нещо. А, и тя само да те подкрепя. Че звучи много готино, нали? между другото. Само да те подкрепя пенсията. Колко и яко и как не са имали предишните поколения тази възможност и е, ми е мъчно. М -м. Защото в момента пенсиите не подкрепят пенсионерите. Те са единствения на начин, те да оцелеят. Абсолютно е така. А явно има да. и друг вариант. Еми те са живели във времена, в които просто не е имало активи, те не са имали достъп Никакъв до тази активи. информация. да, да, да. нищо. Като изключим естествено това, че в момента има много хора, които живеят в имоти, които не могат да си позволят. Имам преди да речем възрастни хора, живеещи в центъра на София. Тя жената живее, тя е на 80 години примерно, живее в апартамент за 500 000 евро и не може да си позволи храна всеки ден. Това е нещо как се случва в нормалния цивилизован свят. Когато в един момент нямаш достатъчно доходи, но имаш някакъв актив, продаваш този актив Вземаш по-малък по апартамент, примерно, и цял живот си живееш живота, вместо да се чуеш как да живееш като просек до последните дни. Това от трябва живота знания. Си. Да. Точно така. И, и е много готино, че сега си говорим точно за такива знания. Боже, колко интересно. Да, да, не, аз наистина откривам толкова много неща, които не знам по тази тема. И ми е супер важно, че ги а, дискутираме. М, просто има супер много дезинформация mm -hmm. и на това поле. И особено някакви м, такива финансови съветници, гурота и, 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 и прочие, които някак си искат да, м, да не ти дадат чистото знание. Или ако ти го дадат, то на първо място е тяхното финансово лично преуспяване mm -hmm. за конкретния момент. А това не е дългосрочно за, за хората около нас. Аз съм на мнение, че всеки човек каквото и да прави, ако мисли само единствено за собственото си финансово преуспяване, това положително не е добре а, за хората около него. Просто трябва Абсолют. да има това усещане за общност, усещане за това, че сме един отбор, независимо, че сме различни по ориентация, по а, етнос, по религия, но няма как да функционираме индивидуално. Абсолютно щастливо, когато другите компоненти на обществото не работят добре, не са финансово осигурени, болни са и прочие. Напълно съм съгласен с това, което казваш, защото тук дори искам само да добавя. Това е една добавка. Представи си, че ти правиш много пари в България. Много пари. Нали? На всяка цена. Предсакал си някакви хора, завлякал си ги с някакви пари, направил си неща, които не са в техния интерес, обаче си им взел парите накрая. Какво се случва след това? Ти, ако продължиш да живееш в България, ти делиш същите улици с тези хора. Ти минаваш по същите дубки с тези хора. Нали така? Ти ходиш по същите заведения, ти имаш същите проблеми с градския транспорт, като тези хора. Тоест, дори да имаш някакво много голямо чувство на егоизъм, ти си част все пак от цялото това нещо. И ако само ти вървиш напред, никой не върви напред. Тоест, ти самия дори не можеш да усетиш толкова много плодовете на твоя труд. Абсолютно. И още едно допълнение, да кажем за българския прослово-туристически продукт. На мен дълбоко не ми е добре, че виждам това, което се случва. Как българите предпочитат масово да отидат на гръцкия туристически продукт. И аз в никакъв случай не стискам зъби и не си казвам, ах, тя мутри тук в Китен, в Приморско на Сванчака. Хубаво ли е, ме сякаш няма хора по хотели? Тя. Напротив. А каквито и да са тези хора там, които имат имоти и въртят някакъв бизнес, аз знам, че ако техните хотели се пълнят, ако те са богати, аз неминуемо ще стана също по-богат. Това са пари в економиката. Да. Това са ти буквално едни пари в економиката, които част от тях ще излязат навън. Част от тези хора, дето са направили много пари в Китен, ще отидат, че си купят в Валенсия апартамент. Нали? Това са ти пари, които излизат. Обаче голяма част от тези хора ще пазаруват в магазинчето в Китен, ще ползват адвокат, счетоводител и така нататък. Те, тези пари трябва да се разпределят по някакъв начин и в държавата, в която живееш, да даваш работа на тези хора, с които живееш, да им даваш някакви възможности. И то така се развива бизнес. Това го има много изразено в скандинавските държави, които страшно много харесвам. Те, а, те са шовинисти по един готин начин. Нали? По никакъв начин не са нетолерантни към другите хора, много са отворени към емигранти. А, много Видимо, са и видим. главата в, в Това го има, <laughs> да. но чисто економически те са, а, ако мога да дам работа на някой тук, бих предпочел отколкото да дам на, ня... на някой друг. И това мислене тук абсолютно отсъства. Mm -hmm. Ние някак си, просто като някаква мантра си го повтаряме, подкрепяйте българското, ама всички пазаруваме в а, големите хранителни вериги, които очевидно а, с едно-две изключения не са български. Много по-българско е да отидеш да пазаруваш на пазара, да подкрепиш финансово бабата, дялото с доматите, зеленчука... Аз самият дори ходя в едни такива по-големи вериги, защото просто там е по-лесно по ти. По-лесно, по-редено и така нататък. Аз самият не мога напълно да подкрепям българското, а той вече виждаш как а, м тези вериги са горе-долу навсякъде. Да. Имаш Измисъл... много опции. Да. Сега, ако трябва да пътуваш примерно един километр, за да стигнеш до някой малко магазин, че това ще го направиш само уикенда, защото само тогава имаш някакво време. А, но, но това е нормално. Сега аз съм бил част от а, той толкова як технологичен сектор в България последните няколко години, докато бях в софтуни, когато работех с повечето технологични компании, искам да ти кажа, че там, там имаше точно това усещане, казвам имаше, защото не знам дали в момента го има, тъй като не съм част от сектора, може и още да съществува. Но имаше точно това усещане, че ами ние се познаваме, ние сме заедно, дайте да ги правим нещата заедно. И да си помагаме. И примерно някъде там, ако има някакъв проект, който твоята фирма не може да поеме, ми ще звънеш на човека, който още е конкурент и ще му кажеш, бе, нали, Жорка, Иване, Пешо, тук има един проект, дай да го хванем заедно, да го работим, да направим нещо. И фокуса беше да взимаш колко се може повече чуж бизнес и тук се разработва някаква екосистема, което е супер яко и адски много мекефи. И вярвам, че това е гръбнака вече на съвременната българска економика. Не нея мутри, за които си говорихме в 90-те години, ами ни така, интелигентни, нормални хора, които с работа и естествено, в, в, влизайки в някакъв тренд, защото това си е тренд, програмирането, изкарват добри пари. Абсолютно. Ти познаваш ли Беско? Познавам ги, да, да. Ние сме В членове Безко, на Бесков. Да. И аз съм член на да. Бесков, между <си> другото. Споменавам ги. Това е българска. Какво <си> беше? Асоциация на, предприемачи, на предприемачите. Те бе... вече не са стартапи, ами всякакви бизнеси. Да, да, да кажем, обединени бизнеси. Да, да. Общо взето, тяхното кредо е много <си> близко до това, което ти току-що изрече и затова и някакси се, се сетих за тях. Лошото е, че процентът на хората, които мислят по този начин, е все още твърде малък. Тоест. То винаги ще е мълчинство, но то трябва да се организира още малко по-добре и в крайна сметка и е като... като бройка да порасне. А и това, това се случва вече с а, такъв тип контент, който ти създаваш, с хората, с които ти говориш, а, с хората, които аз говоря, хората, които идват на гости тук. И, и според мен е просто въпрос на някакво време. Защото хората а, израстват като начин на мислене спрямо това, което виждат в близката си среда. И колкото повече ти виждаш някакви такива добри примери, толкова по-голяма е вероятността ти да бъдеш добър пример. Поне според мен. И вече има много добри примери. Всяквото и да си говорим, не живеем в България от преди 30 години, когато е било наистина доста драматично. Сега човек, аз веднага се сещам за много хора, за които мога да разкажа, че съм супер вдъхновен от тях, че те наистина са постигнали много, че те са направили много яки неща в много различни сфери. Някои от тях отидат в някакво село, отварят къща за гости и примерно започват да подкрепят местните баби. <laughs> да речем, и това е много яко, че го правят. А, други пък правят мултимилиона компания, технологична фирма а, тук, цялата си дейност е тук. Трети в Могари... правят парк за историята. <laughs> Всякакви предприемачески нюхове има наляво надясно. Абсолютно, да. Четвърти ще направят Дисниленд, сигурно в България. <laughs> много паркове, много неща. Аз съм фен на парковете, разбира се. Обичам се разхождам и с природата. Сега, когато трябва да ги оценявам като някаква финансова възможност, първо гледам какъв е бизнеса, <laughs> какъв е фундамента, а дали реално изкарва някакви пари, какъв е менеджмента, дали има доказана история. И това може би наклонява везните към решение да не участвам или да участвам. <laughs> Жоро, много ти благодаря за, за разговора. Искаш ли нещо да Добавиш на моята аудитория. Мисля, че два часа така обхванахме много теми и мисля, че беше полезно. Много ти благодаря и аз за разговора. Надявам се хората да бъдат по-финансово грамотни, да стават по-добри, да правят повече промени с живота си, така че да бъде за тяхно добро и за доброто на близките си и никога да не го правят на цената на съвестта си или на това да бъде за сметка на някой друг. Защото може, може. А аз от пък съм пит, ще оставя линкче в описанието, скъпи приятели, на Finance Academy, така че да разгледате сайта и ако, разбира се, желаете да се а, запишете на курса, който стартира октомври месец за вашата бъдеща финансова грамотност. Нямам промокод, няма да ми просите тук някаква отстъпка, съжалявам, но в крайна сметка а, вие може да се възползвате най-малкото от безплатния курс. Просто да му дадете доверие на това ниво. После, ако ви хареса, си консумирайте и цял на сайта. Жоро, дай една дума за финал. Само една дума. Можете. А, е много дума. Благодаря ти, Жоро. Скъпи приятели, това беше поредния епизод на проекцията Едно на едно. Ако тя ви харесва, напомням ви, че тя не пидва така от нищото и трябва финансова подкрепа, за да може да продължи да съществува. Вие може да окажете такава посредством абонамент в Patreon, може с YouTube бутона Thanks да цъкнете um, едно коментарче и да добавите някаква финансова стойност на това, което гледате. Посредством банковата си карта можете и в PayPal да сложите нещо, както и да станете член на канала с бутона Join и да гледате новите епизоди първи и преди всички както и разбира се един абонамент за канала, ако все още не сте се абонирали, и една камбанка. Всичко възможно го изредих. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има, чао! Братя и сестри, ако ви се понравил изключително лежерния, лек, приятен и позитивен разговор с Жоро Захариев, CEO на България за 2024 може да пуснете и епизодът с Петър Байков, който беше на ето този стол тук. Може и този да кажем с Елен Куангелов. Ей, тук ще ви излязат и двата. Смисъл има. Чао.